Локалната вселена. По отношение на административните способности ги превъзхождат единствено Гавраил и неговите неразкрити партньори. 9. Управителите Ланонандек 393,1,35,9,1 Ланонандек са постоянните управители на планетите и редуващи се пълновластни управители на системи. Един от тези синове властва по настоящем фиерусем, столицата на вашата система обитаеми светове. 3, 5, 9. две властелините на системи управляват в състава на комитети, състоящи се от двама или трима сина и намиращи се в столичния свят на всяка система обитаеми светове. Веднъж на 10 000 години бащата на съзвездието назначава един от тези Ланонандек като глава на комитета. Понякога ръководителят на триото не се сменя, решаването на такъв въпрос се намира изцяло в обсега на управителя на съзвездието. Внезапни изменения в състава на правителството на системата са възможни само в случай на някаква трагедия. 393,33593 Когато властелините на системи или техните помощници биват отзовавани, техните места се заемат от тези, които намиращият се в столицата на съзвездието Върховен съвет избира като резерв от дадената категория групите, броят на които най надвишава оказаното средно ниво. 393,43594 Върховните съвети на Ланонандек се разполагат в столичните светове на съзвездията. Начело на такъв орган се намира старшият Всевишен партньор на бащата на съзвездието, докато младшият партньор възглавява резерва на вторичната категория. 393,53595 властелините на системи се наричат така ненапразно. В това, което се отнася до локалните дела на обитаемите светове, те са практически пълновластни управители. Те почти бащински се грижат за планетарните принцове, материалните синове и попечителските духове. Те притежават едва ли не всеобхватна лична власт. Тези управители не биват контролирани от троични наблюдатели от Централната Вселена. Те се отнасят към структурата на изпълнителната власт на Локалната Вселена и като отговорни за изпълнение на законодателните разпореждания, а също и като изпълнители на съдебни постановления представляват това звено от Вселенската администрация, където личната нелоялност по отношение на волята на сина Михаил е способност. Най-голяма лекота и бързина да се вкорени и да се опита да изтъкне себе си. 393,6 3, 5, 9, 6 за нещастие в нашата локална Вселена над 700 сина от категорията Ланонандек са възстанали против Вселенското правителство, посявайки хаос в няколко системи и на многобройни планети. Само трима от тях са принадлежали към властелините на системи, практически всички тези синове са отнасили към втората и третата категория, планетарните принцове и третичните Ланонандек. 393,73597 големият брой опетнили себе си синове не означава, че е била допусната грешка при тяхното сътворяване. Те са могли да бъдат създадени с божествено съвършенство, но тяхното създаване предвиждало способността за по-добро разбиране и сближаване с еволюционните същества, обитаващи световете на времето и пространството. 53,83598 с изключение на Вселената Хенселон, от всички локални творения на Вселената Орвонтон, нашата Вселена е загубила най-много синове от тази категория. Съгласно единодушното мнение на Уверса, такова обилие от административни неприятности в Небадон се обяснява с високата степен на лична свобода при вземането на решения и планирането, които са били дадени на нашите Ланонандек. Излагам това наблюдение не с цел критика. Създателят на нашата Вселена притежава пълна власт и всички възможности да постъпи именно така. Нашите върховни управители предполагат, че макар свободните в своите решения синове да причиняват големи неприятности на ранните етапи от живота на Вселената, по-късно, след внимателен анализ и окончателно разрешаване на конфликта, преимуществата на повисоката лоялност и по-доброволния характер на служене на тези всестранно изпитани синове компенсират слихва хаоса и страданията от ранните периоди. 394,13599 в случай на възстание в столичния свят на системата сравнително бързо се назначава нов. Властелин, но на планетите нещата стоят по друг начин. Те са съставни единици на материалното творение и свободната воля на създанията е един от факторите при произнасенето на окончателните съдебни решения по всички аналогични въпроси. Изолираните светове и планети, на които управляващите принцове са се отклонили от истинския път, получават нови планетарни принцове, които обаче пристъпват към активно управление едва след частичното продължаване и отстраняване на резултатите от метежа благодарение на възстановителните действия от страна на Мелхиседек и на други попечителски личности. Бунта на планетарния принц води до незабавно изключване на локалните духовни кръгове. Само посвещенчески син е способен да възстанови междупланетните комуникационни линии в такъв духовно изолиран свят. 394,235910 съществува план за спасяването на тези заблудили са неразумни синове и много от тях са се възползвали от тази милосърдна възможност. Но занапред те никога няма да могат да действат в това си качество, в което са били, когато са извършили простъпката си. След превъзпитанията се назначават за опекуни, а също така се изпращат и в отделите за физическо управление. 10. Световете на Ланонандек. 394,3351013 третата група от 7 свята и 42 спътника, която влиза в обединяващите 70 планети от Селвингтонския кръг, образува комплекса от административни сфери на Ланонандек. В тези светове опитните Ланонандек, принадлежащи към корпуса на бившите властелини на системи, изпълняват задълженията си като наставници на възходящите странстващи и серафическото воинство в областта на управлението. В столиците на системите, еволюционните смъртни наблюдават как работят управляващите системи, но тук те вземат участие в непосредственото съгласуване на административните решения на 10 000 локални системи. 394,43510, две административните училища на локалните вселени действат под наблюдението на корпуса на синовете на Нандек, които притежават голям опит в дейността като властелини на системи и съветници на съзвездия. Тези административни колежи отстъпват само на училищата по управление на ЕНСА. 394,53510 – Три световете на Ланонандек, използвани като сфери за подготовка на възходящите смъртни, съедновременно и центрове за обширна дейност по нормативното и ежедневно управление на Вселената. По целия си път към Рая възходящите странстващи продължават обучението си в практическите школи за приложни знания, където прилагат получените знания на практика. Организираната от Мелхиседек система за вселенско образование е целесообразна, прогресивна, изпълнена със смисъл и основана на опита. Тя включва подготовка по въпросите на материалния, интелектуалния, еморонтийния и духовния план. 394,635104 именно с тези административни сфери на Ланонандек са свързани повечето спасени синове от тази категория, които служат като опекуни и управляващи планетарните дела, тези провинили се планетарни принцове и техните съучастници във възстанията, решили да приемат предложението за реабилитация, ще продължават да заемат тези незначителни постове като минимум до тогава, докато Вселената Небадон се утвърди в светлината и живота. 395,135105 при все това много си на Нонандек от постарите системи са постигнали завидни резултати в служенето, управлението и духовните завоевания. Те представляват благородна, Предана и надежна група независимо от свойствената им тенденция да се заблуждават поради подвеждащия характер на личната свобода и фикцията на самоопределенето. 395,235106 Подготвено от възглавяващия Архангелите, упълномощен от Гавриил Селвин Тонски. Книгата Орантия Документ 36 Носителите на живот 396,13601 Животът не възниква спонтанно. Животът бива конструиран в съответствие с плановете, формулирани от неразкритите архитекти на битието, и се появява на населените планети или чрез директно имплантиране, или в резултат от действията на тенар. Носители на живота от локалните вселени. Те са най-интересните и най-многостранните от семейството на вселенските синове. На тях е поверено да проектират и засяват живот под формата на същества върху планетните сфери. След засяването на този живот в подобни нови светове те остават там в продължение на дълги периоди, за да се грижат за неговото развитие. Едно – произходът и природата на носителите на живот. 396,236-1-едно макар носителите на живот да принадлежат към семейството на божествените синове, те са специален и определен тип вселенски синове с това, че са единствената група от интелигентен живот в дадена локална вселена, в чието създаване участват владетелите на свръхвселената. Носителите на живот са потомството на три преди това съществуващи личности – Сина Създател, Духовната Майка на Вселената и, според случая, един от тримата извечно древни, председателстващи съдбите на съответните свръхселени. Тези извечно древни, които сами могат да постановят прекратяването на интелигентен живот, участват в създаването на носителите на живот, на които е поверено да настаняват физически живот в развиващите се светове. 396,33612 за Вселената на Небадон в нашите регистри е вписано, че са създадени 100 милиона носители на живот. Тези изпълнителни групи разпространители на живот не са наистина самостоятелно управляваща се са единица. Ръководи ги триото по определене на живота, съставено от Гавраил, бащата Мелхиседек и Намбия, първоначалния и първороден носител на живота в Небадон. Но на всички етапи от управлението си те са самоуправляващи се. 396,4361 три носителите на живот са разделени на три основни групи. В първата са старшите носители на живота, във втората помощниците, а в третата пазителите. Първата се дели на 12 подгрупи специалисти по различните форми на проявление на живота. Разделянето на три е направено от Мелхиседек, които провеждат за целта тестове в седалищата, помещаващи се на сферата, на която пребивават самите носители на живот. Малхиседък винаги са били тясно свързани с носителите на живот и винаги ги придружават при пътуванията им за засяване живот на поредната нова планета. 396,5361, 4, щом светлината и животът са вече трайно установени на съответната еволюираща планета. Носителите на живот биват издигани в повисше стоящи управляващи тела с ранг на съветници с цел по-нататъчно подпомагане на управлението и развитието на новия свят и неговите славни същества. Следващите етапи на еволюиращата Вселена носителите биват натоварвани с много нови задължения. Две световете на носителите на живота 397.13621 2 1. Мелхиседек упражняват главния надзор над четвъртата група, от седемте първични сфери в кръга на Селвингтон. Тези светове на носителите на живот се наричат последния начин. 397.236221. 2, 36, 2, 2 Централен свят на носителите на живот 3973 3 6 2 3 2. Сфера за планиране на живот 397,4-3-6-2-4-3 Сфера за запазване на живота 397,5-3-6-2-5-4 Сфера за жизнена еволюция 397,6-3-6-2-6-5 Сфера за проучване на живота, свързан с разум 397.736276 Сфера за разума и духа в живите същества. 397.836287 Сфера за неразкрития живот. 397.93629 Всяка от тези главни сфери е обгражена от 6 сателита, на всеки от които са съсредоточени специалните етапи в цялата дейност на носителите на живот във Вселената. 397.1036210 свят номер 1 сферата, на която са главните управления, заедно с своите шест подчинени сателита, се занимава с изучаването на всеобщия живот, на живота във всичките му известни фази на проявление. Тук е разположен колежът за планиране на живот, в дейността на който вземат участие учители и съветници от Увърса и Хавона и дори от Рая. Позволено ми е да разкрия, че седемте централни платформи за спомагателните духове на разума също се намират в този свят. 300 57,1136211 числото 10 и десетичната система са присъщи на физическата Вселена, не на духовната. Областта на живота се характеризира от числата 3, 7 и 12, от кратнина и от комбинации от тези основни числа. Съществуват три основни и принципно различни плана за живот в съответствие с трите райски източника и центъра, а във Вселената Небадон тези три основни форми на живот са разделени на три различни типа планети. Първоначално съществуваха 12 различни божествени концепции за предаван живот. Това число 12 заедно с. Резултатите от неговото деление и кръпните на него величини преминава през всички основни прототипи на живот и в 7-те свръхселени. Съществуват също така и 7 структурни решения на живота, основни варианти на възпроизвеждащите се конфигурации на живата материя. Орвонтонските модели на живота са конфигурирани като 12 носителя на наследствени признаци. Различните категории волеви създания имат конфигурация от 12, 24, 48, 96, 192, 384 и 768 елемента. Норантин има 48 единици за определяне на генотипа на следствените признаци в половите клетки на човека. 397,1236212 свят номер 2 е сферата за проектиране на живот. Именно тук се разработват всички нови начини за създаване на живот. Изначалните проекти се осигуряват от сина създател, а непосредствената разработка на тези планове се поверява на носителите и техните партньори. След като общите планове за живота за съответния нов свят са вече формулирани, те се изпращат в централния свят, където внимателно се изучават от Висшия съвет, състоящ се от старшите носители на живот и корпусите на консултиращите Мелхиседек. Ако плановете съдържат отклонения от приемани преди това формули, те се предават за утвърждаване от самия си създател. Главата на Мелхиседек често представлява си на създател на тези обсъждания. 397,1336213 за това планетарният живот, макар и еднороден в някои отношения, в много аспекти се различава във всеки еволюционен свят. Даже в еднообразния ред на жизнените форми на планетите от едно и също семейство от светове няма две планети с абсолютно еднакъв живот. Винаги има собствен планетарен тип, защото носителите на живот работят постоянно за подобряване на формулите за живота, които са им предоставени за съхранение. 398,136214 съществуват над 1 милион основни или космически химични формули, които образуват родителските прототипи, както и многобройните принципни функционални вариации на проявленията на живота. Сателит номер едно от сферата за планиране на живот е светът на вселенските физици и електрохимици, които служат като технически помощници на носителите на. Живота в работата им по улавянето, организирането и манипулирането на основните единици от енергия, използвани при изграждането на материалната обвивка за предаване на живот, така наречената зародишна плазма. 398,236215 планетарните лаборатории за планиране на живот са разположени на втория сателит от този втори поред свят. В тези лаборатории носителите на живот и всички техни партньори, в сътрудничество с Мелхиседек, се стремят да ви доизменят и по възможност да подобрят живота, предназначен за внедряване на десетичните планети от Небадон. Животът, който сега се развива на Урантия, е бил планиран и частично разработен на този именно свят, защото Урантия е десетична планета свят за експериментален живот. В един от всеки 10 подобни свята се позволяват по големи отклонения от стандартните проекти за живот, отколкото в останалите, неекспериментални светове. 398,336216 свят номер 3 се занимава с разработки, свързани с запазването на живота. Тук сътрудници и пазители от групите на носителите на живот проучват и разработват различни начини за защита и запазване на живота. Плановете за внедряване на живот за всеки нов свят винаги предвиждат назначаване още в самото начало на Комисия по запазването на живота, съставена от опекуни опитни специалисти по манипулация с основните прототипи на живот. На Оранти се намираха 24ма подобни опълномощени опекуна, по двама за всеки основен или родителски прототип от структурната организация на жизнения материал. На планети, подобни на вашата, най-висшата форма на живот се възпроизвежда от носещ живота пакет, който се състои от 24 отделни прототипа. А тъй като разумният живот проистича от и се развива върху основата на физическия живот, появяват се 24 основни организации на психиката. 398,436 217 сфера номер 4 и подчинените спътници е посветена на изучаване на общата еволюция на живота на създанията и, в частност, на еволюционните предпоставки на всяко едно ниво на живот. Изначалната жизнена плазма на еволюционния свят трябва да съдържа пълния потенциал от всички последващи еволюционни изменения и модификации. Осигуряването на подобни дългосрочни проекти за видоизменения на живота може да предвижда появата на голям брой привидно безполезни форми на животински и растителен живот. Подобни предвидени Непредвидени странични продукти от планетарната еволюция се появяват на сцената за кратко, и то само за да слязат от нея. Но през целия този продължителен процес се проследяват мъдрите и разумни формулировки на първоначалните създатели на планетарния план за живота и структурата на видовете. Всички многобройни странични продукти от биологичната еволюция са важни за окончателното и цялостно функциониране на повисшите разумни форми на живот, независимо от възможните периоди на преобладаване на колосална външна дисхармония в дългосрочната борба на повисшите създания за господство над низшите форми на живот, много от които са толкова враждебни за мира и покоя на еволюиращите волеви създания. 398,5 2.1.8 свят номер 5 се занимава само с въпроси, засягащи живота, свързан с разум. Всеки от неговите сателити е посветен на изучаването на отдална фаза от ума на всеки отделен аспект на разума на създанията във връзка с техния живот. Разумът такъв, какъвто човекът го разбира, е дар от седемте спомагателни духове на разума, съвместяван със средствата на безкрайния дух с необучаемите или механични нива на разума. Формите на живота реагират разнообразно на тези спомагателни духове и на различните типове служене на духа във вселените на времето и пространството. Духовната чувствителност на материалните създания зависи изцяло от съответното надаряване с разум, което на свой ред определя направлението на биологичната еволюция на тези. Смъртни създания 399,136-219 свят номер 6 проучва взаимовръзката между разума и духа в съчетанието им с живи форми и организми. Този свят и подчинените му спътници включват училищата по координация на създанията, където учители както от централната, така и от свръхселената си сътрудничат с преподаватели от Небадон и разкриват висшите нива на постижения от пространствено-времевите създания. 399,236,2207-та сфера на носителите на живота е посветена на неразкритата област от живота на еволюционните създания в тази степен, в която тя е свързана с космическата философия на разширяващото се претворяване на висшето същество. 3. Трансплантирането на живот. 399,336. 3. Едно животът не се появява във вселените спонтанно, носителите на живот го внедряват на планетите, където той липсва. Те са носители, разпространители и пазители на живота при появата му в еволюиращите светове на пространството. Животът на всички категории и форми, известни на Урантия, възниква заедно с тези синове, макар че на нея не съществуват всички форми на планетарен живот. 399,436. 3. Два корпусът на носителите на живот, на които се възлага да внедрят живот в новия свят, обикновено се състои от 100 старши носителя, 100 помощника и 1000 опекуна. Носителите на живот често пренасят в новия свят самата жизнена плазма, но не винаги става така. Понякога те създават прототипите на живота след пристигането си на съответната планета в съответствие с формулите, които предварително са били одобрени за поредния опит за установяване на живот. Така се зароди и планетарният живот на Орантия. 399,53633 след създаването на физическите прототипи, съответстващи на одобрените предварително формули, носителите на живот катализират този безжизнен материал, като провеждат през себе си духовната искра на живота. От този момент нататък инертният прототип става жива материя. 399,6363 3-4 жизнената искра, тайната на живота, се внася посредством носителите на живот, но не от тях самите. Те наистина контролират такива процеси, формулират самата плазма на живота, но самият Вселенски Майчински Дух осигурява най-съществения фактор за плазмата на живота. Съзидателната дъщеря на Безкрайния Дух дава тази енергийна искра, която оживява тялото и е предвестник на разума. 399,736,3,5 Придаряването на живота самите носители не предават нищо от самите себе си, дори ако действат в светове, където се планират нови форми на живот. Те просто инициират и предават искрата на живота, слагат началото на необходимите кръговрати на материята в съответствие с физическите, химически и електрически аспекти на утвърдените планове и прототипи. Носителите на живот са живи катализатори, които възбуждат, организират и оживяват иначе безжизнените елементи от материалния свят. 400,1, 3.6. Планетарните групи определят около половин милион години по системата за отчитане на времето на дадената планета, на носителите на живот за установяване на живот в новия свят. При изтичането на този срок, за което свидетелстват някои еволюционни постижения в развитието на планетарния живот, те прекратяват процедурата по внедряването на живот и след това вече нямат право да внасят никакви изменения или допълнения към живота на съответната планета. 400.2.36. 3.7. В периода между първоначалното внедряване на живот и появата на притежаващи нравственост, човешки създания на носителите на живот се позволява да манипулират жизнената среда и да предприемат други мерки за насочване на биологичната еволюция в благоприятно русло. Те се занимават с това дълги периоди от време. 400.3.36. 3.8. Когато носителите на живот, работещи в нов свят, за пръв път успеят да създадат същество, притежаващо воля, със способност да взема нравствени решения и да прави духовен избор, техният труд се прекратява, с това се изчерпват всичките им пълномощия, те нямат право да продължават да въздействат на развиващия се живот. От този момент нататък еволюцията на живите организми трябва да протича в съответствие с вътрешните свойства и тенденции, заложени във формулите и прототипите на планетарния живот и закрепени в тях. На носителите на живот не се позволява да експериментират с волята или да се намесват в нейното действие, те нямат право да починяват на себе си нравствените създания или произволно да им въздействат. 400,436,39 при пристигането на планетарния принц те се подготвят да напуснат планетата, макар че двама от старшите носители и 12 опекуна могат доброволно да изявят желание да останат на планетата за определен срок като съветници по въпросите за понататъчното развитие и запазване на жизнената плазма. По настоящем двама от тези синове със своите 12 партньора служат на урантия. 4 Мелхиседек носителите на живот. 400,5 36, 4, едно във всяка локална система от обитаеми светове в Невадун има поне една сфера, на която функцията носители на живот са изпълнявали Мелхиседек. Тези обители са известни като мицонитните светове на системата, във всеки от които материално видоизменен Мелхиседек се е съединил с една избрана дъщеря от материалната категория на синовство. Майките от е Мицунитните светове пристигат от централните светове на системата, към които се отнасят тези светове, като назначеният носител на живот Мелхиседек ги избира измежду многобройните доброволки, отзовали се на призива на властелина на системата, отправен към материалните дъщери от неговата сфера. 400,6,3,6,4,2 потомството на носител на живот Мелхиседек и материалната дъщеря е известно като Мицунити. Мелхиседек, бащата на тази раса небесни създания, накрая напуска планетата, където е изпълнил своята уникална функция, свързана с живота, а майката Ева на тази особена категория Вселенски същества също напуска планетата след появата на седмото поколение планетарно потомство, след което ръководството на съответния свят преминава към нейния най-голям син. 400,73643 мицунитните създания живеят в своите великолепни светове, функционирайки като. Възпроизвеждащи се създания, докато не навършат хиляда години стандартно време, след това биват пренасени посредством серафически транспорт. От тогава миксонитните създания губят способността за възпроизводство, тъй като процедурата на дематериализация, през която преминават в хода на подготовката си за серафимиране, завинаги ги лишава от прерогативи за възпроизводство. 400,836 4.4. по-настоящем е трудно да се определи дали тези същества са смъртни или безсмъртни, както е невъзможно да бъдат причислени към класа на хората или божествените същества. В тези създания няма настройчици, затова те едва ли могат да се смятат за безсмъртни. Но пък и не изглежда да са смъртни, никое от тях не е умирало. Всички мицунити, родени някога в Небадон, са живи до ден днешен и действат в своите изконни светове, на една от промеждутъчните сфери, или в Селвинтонската сфера на мицуните, намираща се в групата светове на завършилите. 401,13645 световете за завършилите в Селвинтон. Носителите на живот Мелхиседек, както и свързаните с тях Майкева, преминават от сферите за мицуните на системата в световете за завършили от Селвинтонския кръг, където с течение на времето ще се събере и тяхното потомство. 401,23646 В тази връзка е необходимо да поясним, че 7 от първичните светове на петата група от Селвинтонския кръг са световете за завършили от Небадон. Потомството на носителите на живот Мелхиседек и материалните дъщери са настанени в седмия свят на завършилите митсонитната сфера на Селвингтон. 401,3364,7 спътниците на седемте първични свята за завършили служат като места за срещи на изпращаните в Невадон личности от свръхселената и Централната Вселена. Макар духовно възходящите смъртни да могат свободно да посещават светове за култура и подготвителните сфери, отнасящи се към 490-те свята, които образуват университета на Мелхиседек, съществуват някои особени, закрити за тях училища и многобройни забранени зони. В частност това се отнася за 49-те сфери, подчинени на завършилите. 401,43648 предназначението на мицунитните създания по-настоящем е неизвестно, но на нас ни се. Струва, че тези личности се събират в седмия свят за завършилите с цел подготовка за някакво събитие, отнасящо се към бъдещата еволюция на Вселената. Нашите запитвания във връзка с митсонитните раси винаги биват преадресирани към завършилите, а завършилите неизменно се отказват да обсъждат съдбата на своите подопечни. Независимо от нашата смътна представа за бъдещето на митсонитите, ние знаем, че всяка локална Вселена в Орвонтон разполага с нарастващ корпус от тези тайнствени същества. Носителите на живот Мелхисед предполагат, че някога Бог Пределният ще дари техните митсунитни деца с трансценденталния и вечен дух на абсунитността. 5. Седемте спомагателни духове на разума. едно Именно присъствието в примитивните светове на седемте спомагателни духа на разума определя направлението на органичната еволюция. Това обяснява нейната целенасоченост и закономерност. Тези спомагателни духове олицетворяват тази функция на служене на разума, изпълнявана от безкрайния дух, която благодарение на майчинския дух на Локалната Вселена се разпространява над низшите категории Разумен живот. Спомагателните духове, деца на Вселенския майчински дух, са личната помощ на Духа към материалния разум. Всяка проява на такъв разум свидетелства за активността на тези разностранни духове. 401,636 5. Две седемте спомагателни духа на разума се наричат по имена, изразяващи следните. Понятия, интуиция, разбиране, кораж, знание, съвет, поклонение и мъдрост. Тези духове на разума разпространяват своето влияние над всички обитаеми светове като характерни подбуждащи импулси. Всеки от тях се стреми да се здобие с възприемчивост към своето въздействие, напълно независимо от това, в каква степен се възприемат и имат възможност да функционират неговите другари. 401,736 Три за носителите на живот, които контролират дейността на спомагателните духове, тяхното централно разположение в главния свят на носителите на живот е показател за мащаба и качеството на функцията на въздействие на спомагателните духове на разума във всеки свят и във всеки притежаващ интелект организъм. По отношение на първите пет спомагателни дух, тези разпределения на разума на живота са съвършен индикатор за функционирането на жив разум. Но в... това, което се отнася до шестия и седмия духове поклонението и мъдростта, тези централни разположения регистрират само качествена функция. Количествената активност на спомагателните духове на поклонението и мъдростта се регистрира в непосредственото присъствие на Божествената попечителка в Селвинтон, явявайки се личен опит на майчинския дух на Вселената. 402,13654 Когато носителите на живота отиват на нова планета, винаги ги съпровождат 7. Спомагателни духа на разума, но не следва да ги разглеждаме като същества, те повече напомнят контури. Отдълно от вселенското присъствие на Божествената попечителка спомагателните духове не функционират като личности, фактически те представляват ниво на съзнание на Божествената попечителка и винаги се подчиняват на действията и присъствието на своята съзидателна майка. 402,2,3,6,5,5 не ни достигат думи, за да подберем адекватни названия за тези седем спомагателни. Духа на разума Те са попечители на емпиричния разум на ниските нива и пореда на постигане на съответните еволюционни нива могат да бъдат описани последния начин. 402,336561. Духът на интуицията, бързината на възприемане, примитивните физически и вродени рефлекторни инстинкти, ориентацията в пространството и други качества на самосъхранение, характерни за всички разумни създания, единственият от спомагателните духове, действащ в такъв мащаб в нишите категории животински живот, и единственият, установил широка функционална връзка с необучаемите нива на механичен разум. 402,436572 Духът на разбирането, импулсът за координиране, спонтанното и привидно автоматично свързване на идеи, способността да се координират придобитите знания, феноменът съобразителност, бързи съждения и незабавни решения. 402,536583 Духът на коража, дарът на предаността в личностните същества е основата за придобиване на характер и интелектуалният източник на морална издръжливост и духовна храброст. Просветен от фактите и въодушевен от истината, духът на коража става тайната на стремежа към еволюционно извисяване чрез разумна и съзнателна целеустременост 402,636594 Духът на знанието, поражданият от любознателността, дух на търсенето и откриването, научният дух, водач и верен партньор на духовете на коража и съвета, стремежат да се насочи коражът по пътя на полезното и прогресивно развитие. 402, 7, 3, 6, 5.1.05. Духът на съвета, стремежът към общуване, дарът на междувидовата кооперация, способността на волевите създания да постигат съгласие със своите събратя, източникът на стадния инстинкт в нишите създания. 402.8.36.5.1.1.6. Духът на поклонението, религиозният импулс, първият характерен стремеж, разделящ разумните създания на два основни класа смъртни. Духът на поклонение става вечен критерий за разликата между свързаното с него животно и създанията, дарени с разум, но не притежаващи душа. Поклонението е отличителен знак на кандидата за духовно извисяване. 402,9365127 Духът на мъдростта, вродената тенденция на всички нравствени създания към последователно и прогресивно еволюционно развитие. Това е висшият спомагателен дух, духовен координатор и изразител на дейността на всички останали. Този дух е тайната на оня вроден за разумните създания стремеж, който инициира и поддържа целесообразната и ефективна програма на възходящото битие. Това е този дър на живите същества, който обяснява тяхната непостижима способност да оцеляват и, оцелявайки, да използват целия си съвкупен минал опит и налични възможности за овладяване на всичко, което са способни да мобилизират всички останали духове на разума. Мъдростта е върхът на интелектуалните способности. Мъдростта е целта на чисто разумното и нравствено съществуване. 403,136513 спомагателните духове претърпяват емпиричен растеж, но те не стават личности. Те се формират в действие и функционирането на първите пет от тях в животинските категории е в известна степен задължително условие за функционирането на всичките седем като човешки интелект. Тази връзка с животните осигурява голямата ефективност на спомагателните духове като човешки разум, за това животните в определена степен са наотменен фактор както за интелектуалната, така и за физическата еволюция на човека. 403,236514 тези помощници на разума, принадлежащи към майчинския дух на Локалната Вселена, имат в много отношения такова отношение към живота на разумните създания, каквото енергийните центрове и физически регулатори към неживите сили на Вселената. Те изпълняват безценна служба в контурите на разума на обитаемите светове и успешно сътрудничат с главните физически регулатори, които също така служат като регулатори на управляващите нива на разума, разположени по-низко от сферите на влияние на спомагателните духове, нивата на необучаем или механичен разум. 403,3,36,5,1,5 Докато живият разум придобива способност да се учи от опита, той влиза в сферата на опеката на главните физически регулатори докато в разума на създанието се появи способност да възприема божествеността и да се покланя на божеството, той се отнася към изключителната сфера на влияние на спомагателните духове. Щом разумът на създанието открие духовно реагиране, той става носител на свръхразума, тъй като моментално се обхваща от духовните цикли на майчинския дух на локалната вселена. 403,436516 спомагателните духове на разума нямат никакво пряко отношение към разнообразната и високодуховна функция, която изпълнява духът на личното присъствие на Божествената. Попечителка светият дух на обитаемите светове, но функционално те предшестват неговото появяване, подготвяйки появата на този дух в еволюционния човек. Спомагателните духове осигуряват на Вселенския майчински дух разнообразна връзка с и управление над материалните живи създания на локалната Вселена, но техните действия на доличностни нива не намират отражение във висшето същество. 403,5-36 5. Едно седъмне духовният разум е проявление или на духовна, или на физическа енергия. Така и. Разумът на човека, разумът на личността, може да се съхрани само чрез съединяване с духа. Разумът се посвещава на божествеността, но той не е безсмъртен, ако неговото функциониране не е свързано с духовната проницателност и ако той е лишен от възможността да се прекланя и да жадува за продължаване на живота. 6. Живите сили. 403,6, 6, 366, едно животът е едновременно механистичен и виталистичен, материален и духовен. С все. Нови и нови успехи ще се здобиват физиците и химиците на урантия в разбирането на протоплазмата на различните форми растителен и животински живот, но никога няма да могат да създадат живи организми. Животът е нещо различно от всички проявления на енергията, даже материалният живот на физическите създания не е свойствен на материята. 403,7-3-6-6 Две материалните неща могат да съществуват самостоятелно, но животът проистича само от Живот Разумът проистича само от предшестващ го разум. Дух се наследява само от духовни предци. Създанието е способно да създаде форми на живот, но само личността на Създателя може да внесе активираща жива искра. 404,1-3-6-6 Три носителите на живот са способни да организират материални форми или физически. Прототипи на живи същества, на именно духът осигурява изначалната искра на живота и дарява здара на разума. Даже живите форми на експериментален живот, създавани от носителите на живот в техните селвинтонски светове, са неизменно лишени от способността за възпроизводство. При правилно съчетаване и правилно организиране на формулите на живота и жизнените прототипи присъствието на носители на живот е достатъчно за иницииране на живота, но всички подобни живи организми са лишени от два най-важни атрибута разум и способност за възпроизводство. Животинският разум и човешкият разум са дарове от майчинския дух на локалната Вселена, действаща чрез седемте спомагателни духа на разума, докато способността на създанията за. Възпроизводство е това качество, което се появява в изходната плазма на живота, пригнесено в резултат от специфичното и лично въздействие на Вселенския дух. 404,23664 След подготовка от носителите на живота на жизнените прототипи и след създаване на енергийните системи трябва да се случи още един феномен. В тези жизнени форми е необходимо да се вдъхне диханието на живота. Божните синове са способни да конструират формите на живот, но именно Божият Дух привнася самата искра на живота. И когато дареният по този начин живот идва към своя край, оставащото материално тяло отново става мъртва материя. Когато посветеният живот завършва, тялото се връща в недрата на материалната вселена, от която някога е било заимствано от носителите на живота като временна обвивка за живота, придаваща такова зримо съчетание на Енергия и материя 4043 5 животът, който носителите на живота дават на растенията и животните, не се връща. Към тях след смъртта на растението или животното. Отделещият се живот на такова живо същество не притежава нито индивидуалност, нито личност, той не се запазва като такъв. В течение на своето съществуване и времето, прекарано в тяло от материя, той се е изменил, претърпял е енергийна еволюция и се запазва само като част от космическите сили на Вселената, не продължава съществуването си като индивидуален живот. Продължаването на живота на смъртните създания е изцяло основано на създаването в смъртния разум на безсмъртна душа. 404,436666 говорим за живота като за енергия и сила, но в действителност той не е нито едното. Нито другото. Сила енергията в една или друга степен реагира на гравитацията, животът не реагира на нея. Прототипът също не реагира на гравитацията, бидейки конфигурация от енергии, които вече са изпълнили всички свързани с гравитацията задължения. Животът като такъв представлява активизация на конфигурираната в съответствие с даден прототип или отделена по друг начин. Система от материална, интелектуална или духовна енергия. 404,5, 3,6, 6, 7 някои неща, свързани с развитието на живота на еволюционните планети, не са ни. Напълно ясни. Ние добре разбираме физическата организация и електрохимическите формули на носителите на живота, но ние не докрай разбираме природата и източника на активиращата живота искра. Ние знаем, че животът проистича от бащата чрез сина посредством духа. Твърде вероятно е главните духове да представляват седмократен канал, през който реката на живота се излива над цялото творение но на нас ни е непонятен методът, с помощта на който главният дух. Съответстващ на свръхселената, взема участие в изначалното посвещаване на живота на нова планета. Ние сме уверени в това, че извечно древните също играят определена роля в внедряването на живота в новия свят, но сме в пълно наведение относно характера на подобно участие. Ние знаем, че вселенският майчински дух действително одушевява безжизнините. Прототипи и дарява такава активирана плазма с прерогативите на присъщото за организмите възпроизводство. Ние забелязваме, че тези три източника са нива на Бога Седмократния, понякога наричани висши създатели във времето и пространството. Но за всичко останало знаем не много повече от смъртните на Орантия, а именно това, че идеята е заключена в бащата, нейното изразяване в сина, а жизненото въплъщение в духа. 405,13668 изложено от Син Рондадек, пребиваващ на Орантия като наблюдател и действащ като такъв по молба на Мелхиседек, главния надзираващ корпуса на просветителите. Книгата Орантия. Документ 37. Личности на локалната вселена. 406.13701 Едно начало на всички личности в Невадон стои Михаил, синът създател и владетел, баща и властелин на вселената. Равен по божественост и допълващ в съзидателни атрибути е майчинският дух на локалната вселена, божествената попечителка на Селвингтон. Тези създатели в най-буквалния смисъл са бащата син и духът майка на всички странстващи в небадум. 406,2370. Две в предишните повествования се разглеждаха създадените категории синовство, следващите ще разкажат за попечителските духове и възходящите синове. Настоящото повествование основно е посветено на промеждутъчната група вселенски помощници, но накратко ще се докуснем и до върховните духове на Небадон и някои категории постоянни обитатели на локалната вселена. Едно – вселенските помощници. 406,737154. Височайши помощници Помощници 406 цяло и 8 три Върховни пълномощени. 406 цяло и 9 три Небесни наблюдатели 406 цяло и 10, три371, на обителските светове 40611 цяло и 9 Първата категория в вселенски помощници съяссните от трини звезди. Във всяка локална вселена тя е представена само от едно същество, първородното изконно създание на локалната вселена. Ясната утринна звезда на нашата вселена е известна под името Гавриил Селвинтонски главен администратор на цялата Небадон, действащ като личен представител на пълновластния син и изразител на интересите на неговата съзидателна съпруга. 406,12,37,1,1,0 по време на ранните епохи на установяване на Небадон Редумс с Михаил и съзидателния дух не е имало никого освен Гавриил. С растежа на Вселената и увеличаването на административните проблеми край него се появило обкръжение от неразкрити помощници, а в последствие тази група била попълнена от Небадонския корпус от вечерни звезди. Две ярките вечерни звезди. 407,137, две едно тези ярки създания били замислени от Мелхиседек и сътворени от сина създателни. Съзидателният дух. Те изпълняват различни задължения, но основно действат като свръзки на Гаврил, главния администратор на локалната Вселена. Едно или няколко такива същества функционират като негови представители в столицата на всяко съзвездие и система в Небадун. 407,237-2 като глава на изпълнителната власт Гавриил подлъжност е председател или наблюдател. На повечето селвинтонски конклави, при което едновременно може да се провеждат до хиляда заседания. В такива случаи Гавраил го представляват ярките вечерни звезди, той е неспособен да бъде едновременно на две места и свръхангелите запълват това ограничение. Такава услуга оказват те и на корпуса на троичните синове учители. 407,33723, макар че самият Гавраил е заед с административни проблеми, посредством ярките вечерни звезди той поддържа връзка с всички страни на Вселенския живот и Вселенските дела. Вечерните звезди винаги го съпровождат като негови лични представители при посещенията му на отделни планети. При изпълнението на такива поръчения тях понякога ги наричат ангелите господни. Те често отиват на уверса като представители на ясната утринна звезда пред съдилищата и асамблеите на извечно древните, но рядко пресичат границите на Орвонтон. 407437 ярките вечерни звезди са уникална двойка категория, в която влизат както създадени в този ранг, така и постигнали го същества. По-настоящем Небадонският корпус на тези свръхънгели наброява 13641 ярки вечерни звезди. 4832 същества са създадени в този ранг, докато 8809 са възходящи духове, постигнали тази цел на възвишеното служене. Много от тези възходящи вечерни звезди са започнали своя вселенски път като серафими, други са се издигнали от неразкритите категории създания. Като цел на постижение, този висок корпус остава открит за кандидатите за възход до тогава, докато Вселената не се утвърди в светлината и живота. 407,537252 типа ярки вечерни звезди са прекрасно видни от еморантийните личности и от някои типове свръхсмъртни материални същества. Създадените същества от тази интересна и разностранна категория притежават духовна сила, която може да се проявява независимо от тяхното лично присъствие. 407.63726 26 главата на тези срахангели е Гавалия първородният представител от тази категория в Небадон. От времето на завръщането на Христос Михаил от своето триумфално посвещение на Орантия Гавалия изпълнява задълженията на попечител на възходящите смъртни, а през последните 9 на 10 столения Орантийско време в Ярусем се намира резиденцията на неговия партньор, Галантия, където прекарва приблизително половината от своето време. Галантия е първият от възходящите свръхангели, постигнали това високо положение. 407,73727, освен обичайното поредно изпълнение на различни задачи, ярките вечерни звезди не се обединяват в някакви групи или отряди. Те сравнително рядко получават задачи, свързани с възхода на смъртните, но при изпълнение на подобни мисии никога не действат самостоятелно. Тези същества винаги работят по двойки, единият от членовете на такава двойка е създадено същество, а другият възходяща вечерна звезда. 407,837281 от висшите задължения на вечерните звезди е съпровождането на посвещенческите синове Авонал в тяхната планетарна мисия така, както Гавраил е съпровождал Михаил при посвещението му на Орантия. В такива случаи двамата съпровождащи свръхангели са висшестоящи личности и изпълняват задълженията на съвместни предводители на архангелите и всички други същества, участващи в тези начинания. Когато дойде времето, именно старшият от тези предводители свръхангели се обръща към посвещенческия си навунал с думите, заеми се с делото на твоя брат. 408137 Аналогични двойки с се назначават в планетарните корпуси на троичните синове учители, които откриват след посвещенческата епоха на обитаемия свят зората на духовния живот. При изпълнението на такива задачи вечерните звезди действат като свръзки между смъртните светове и невидимия корпус на синовете учители. 408237 2, 3, 7, 2 1, Световете на вечерните звезди Шестата група от седемте селвингтонски свята и 42-та подчинени спътника са определени за администрацията на ярките вечерни звезди. Седемте първични свята се възглавяват от създадените чинове от тези свръхангели, докато подчинените спътници се управляват от възходящи вечерни звезди. 408,3, 3,7, 2,1,1 спътниците на първите три свята са посветени на училищата на синовете учители. Вечерните звезди, които са посветени на духовните личности на локалната вселена. Следващите три групи спътници са заети с аналогични съвместни училища за подготовка на възходящи смъртни. Спътниците на Седмия свят са определени за триединните съвещания на синовете учители, вечерните звезди и завършващите. В последно време тези свръхангели имат най-пряко отношение към работата, провеждана в локалната вселена от корпуса на завършващите, и вече отдавна взаимодействат с синовете учители. Вечерните звезди и гравитационните посланици, прикрепени към работните групи на завършващите, са свързани с връзки на изключително могъщество и важност. Що се отнася до седмия първичен свят, то той е определен за неразкритите аспекти на бъдещите отношения между синовете учители, завършващите и вечерните звезди след окончателното свръхселенско проявление на личността на Бог Върховния. 3. Архангелите 408,4, 3, 7, 3 архангелите са потомство на сина създател и вселенския майчински дух. Те са върховен. Тип висши духовни същества, създавани в голямо количество в локалната вселена, и по време на последната регистрация в Небадон е имало почти 800 000 архангели. 4085 сред личностите на локалната вселена архангелите са една от немногото групи, обикновено неподчинени на Гаврил. Те нямат никакво отношение към текущото управление на Вселената, тъй като техният труд е посветен на спасението на създанията и помощта на смъртните на времето и пространството при придвижването им по възходящия път. Макар, че обикновено архангелите не се подчиняват на ръководството на ясната утринна звезда, понякога те действат от негово име. Те също така сътрудничат с другите Вселенски помощници, такива като вечерните звезди, както се вижда от някои събития, отразени в разказа за внедряването на живота във вашия свят. 408,6373 корпусът на архангелите на Небадон се управлява от първородното същество с този чин, а не отдавна на Урантия се появи регионален център на архангелите. Именно този необичаен факт изведнъж привлече вниманието на стъжантите, пребиваващи отвъд пределите на Небадон. Едно от първите наблюдения се състои в това, че много видове възходяща дейност на ярките вечерни звезди се отправят от столицата на локалната система Сътъня. След това те разбират, че някои дейности на архангелите се управляват от неголям и привидно незначителен обитаем свят, наречен Орантия. След това им се съобщава за посвещението на Михаил на Урантия, което се съпровожда с незабавно повишен интерес към вас и вашата скромна сфера. 409,13734 Разбирате ли вие значението на факта, че вашата примитивна и объркала се планета стана регионален център на Вселенското управление и ръководство на някои видове дейности на архангелите, свързани с програмата за възход? Това несъмнено е преднаменувание за бъдещо съсредоточаване и на друга, свързана с възхода дейност в света на посвещение на Михаил и придава колосален и тържествен смисъл на личното обещание на учителя, аз ще се върна. 409,2,3,7,3,5 Обикновено архангелите се назначават за служене на синовете от категорията Авонал, но отначало те трябва да преминат широка предварителна подготовка във всички области на работата на различни попечителски духове. Всеки райски посвещенчески син в обитаемия свят се придружава от корпус от 100 архангели, прикрепвани към него за срока на посвещението му. Ако си на търбитър, стана временен управител на планетата, тези архангели се превръщат в ръководители на целия небесен живот на такава сфера. 409337362 двама старши архангели винаги са католични помощници на райския Авоналпри. Всичките му планетарни мисии, билото съдопроизводство, арбитражни мисии или посвещенчески инкарнации. След като този райски син завърши сада над сферата и мъртвите бъдат извикани за регистрация, така нареченото Възкресение, серафическите пазители на потопените в сън личности в буквалния смисъл на думата отговарят на гласа на Архангела. Завършването на съдния период се провъзгласява от съпровождащия Архангел. Това е Архангелът на Възкресението, понякога наричан Архангел Михаил. 409.43737 световете на Архангелите Седмата група обкръжаващи Селвингтон светове, заедно с техните спътници, е отредена за архангелите. Първата сфера и всичките шест подчинени и кратко спътника е заета от регистраторите на личности. Този гигантски корпус архивариуси води точен отчет за биографичните данни за живота на всеки смъртен на времето от момента на неговото раждане до завършването на Вселенския му път, когато създанието или напуска Селвингтон, преминавайки в режима на свръхселената, или трябва да бъде изтрито от книгата на живота по заповед на извечно древния. 409,53738 именно в тези светове личностните данни и идентификационни гаранции се класифицират, регистрират и запазват през това време, което отделя материалната смърт от възстановяването на личността, възкресението от мъртвите. 4. Височайшите помощници 409,6 3.7.4. седем четири, едно помощници са група доброволци, които пристигат в локалната вселена и биват временно назначавани като представители или наблюдатели от централната вселена и свръхселената в локалните творения. Тяхната численост постоянно се колебае, но винаги се изразява в много милиони. 409,7374,2 така, от време на време, получаваме благотворна опека и помощ от такива същества с райски происход, като възпитателите по мъдрост, божествените съветници, всеобщите цензури, свещените троични духове, тринитизираните синове, единичните посланици, свръхнафимите, секунафимите, тертифимите и други милосърдни попечители, които пребивават сред нас, за да помогнат на изконните личности на Вселената в техния стремеж да приведат цялата небадун в по-голямо съответствие с идеите на Орвонтон и идеалите на рая. 410,1374, които и да било от тези същества могат да служат в Невадон доброволно и така. Формално са извън нашата юрисдикция, но когато тези личности от свръх и Централната Вселена идват тук по задачи, те се подчиняват на някои правила на локалната Вселена, макар да продължават да действат като представители на висшите Вселени и да се трудят в съответствие с инструкциите, определящи тяхната мисия в нашата сфера. Техният обединен център се намира в Селвингтонския сектор на извечно единния и те се трудят в Небадон под общото наблюдение на този посланник на райската троица. Когато тези личности на висшите сфери са на служба в неприкрепените групи, те като правило се самоуправляват, но ако служат по нечия молба, то често пъти доброволно и изцяло се подчиняват на опълномощените ръководители на сферите на своето назначение. 410,237,44 височайши помощници служат на нивото на локалната вселена и със звездията, но не биват прикрепвани непосредствено към системните или планетарни правителства. При все това те могат да действат навсякъде в локалната вселена и да получават назначения във всяка сфера на дейност в небадално управленческа, изпълнителна, образователна и други. 410,33745. Голямата част от този корпус служи като помощници на райските личности в Небадон, извечно единния, сина Създател, извечно верните, синовете арбитри и троичните синове учители. Понякога приводенето на делата в локалната Вселена се оказва целесообразно някои детайли да се скрият за известно време практически от всички изконни личности на локалното творение. Освен това опитните и прозорливи членове на корпуса на височайшите помощници са способни най-добре да разберат и по-дълбоко да осмислят някои прогресивни планове и сложни решения и в такива. В ситуации, както и в много други, те оказват огромна помощ на управителите и управляващите Вселената. 5. Върховните опълномощени 4104 5 Едно върховните опълномощени са възходящи смъртни, слели се с духа, те не се сливат с настройчиците. Вие добре разбирате възхода във вселената на смъртния кандидат за сливане с настройчика, което е висока цел за всички смъртни на Урантия от времето на посвещението на Христос Михаил. Но това не е единственото предназначение на всички смъртни от допосвещенческите епохи в световете, подобни на вашия. Съществуват светове, чието обитатели никога не стават постоянни подопечни на настройчици на съзнанието. Тайствените наставници, с които ред дарява такива смъртни, никога не се съединяват с тях във вечен съюз, и все пак настройчиците се населват в тях за известно време и служат като проводници и еталони по време на живота им в плът. В течение на това временно пребиваване те подпомагат еволюцията на безсмъртната душа така, както това става в тези същества, с които те се надяват да се слеят, но... След завършване на смъртния път те напускат завинаги тези, с които са били свързани с временна. Връзка 400 110,537. Две спасените души от тази категория постигат безсмъртие благодарение на вечното сливане с индивидуализираната частица от духа на майчинския дух на локалната вселена. Тази група поне в Небадон не е многобройна. В обителските светове ще се срещнете и сближите с тези слели с духа смъртни, които се възвисяват заедно с вас по райския път до Селвингтон, където те остават. Впоследствие някои от тях ще успеят да се издигнат на по-високи вселенски нива, но мнозинството от тях завинаги ще остане в разпореждане на локалната вселена, като класа на тях не им е съдено да достигнат рая. 411,1-3753 без да се слеят с наставниците, те не стават завършващи, но евентуално биват прияти в корпуса на съвършенството на локалната вселена. В духата да са изпълнили повелета на отеца, бъдете съвършени. 411,2,3,7,5,4 след зачисляване в Небадонския корпус на съвършенството слилите се с духа възходящи създания могат да приемат назначение като вселенски помощници, което е един от откритите за тях пътища за продължаване на емпиричния им растеж. Така те стават кандидати за високата длъжност толкователи на възгледите на еволюционните материални създания пред небесните власти на локалната вселена. 411,33755 върховните упълномощени започват своята служба на планетите като упълномощени по расовите въпроси. В този статут те разясняват възгледите и излагат потребностите на различните човешки раси. Явявайки се изразители на интересите на смъртните раси, тези същества са беззаветно предани на тяхното благополучие и неуморно се стремят да получат милосърдно, безпристрастно и справедливо отношение към тези раси във всички взаимоотношения с останалите народи. Опълномощените по расовите въпроси действат в условията на безкрайните планетарни кризи и са красноречиви изразители на груповите интереси на борещите се с трудностите смъртни. 411,43756, натрупвайки голям опит в решаването на проблемите в обитаемите светове, тези. Опълномощени по расовите въпроси се издигат на все по-високи нива и евентуално достигат ранг върховни опълномощени на и в локалната Вселена. По данни от последната регистрация в Небадон са съществували малко повече от половин милиард върховни упълномощени. Тези същества не са отнасят към завършващите, но те са възходящи същества, които притежават продължителен опит и принасят огромна полза на своите родни сфери. 411,53757 Ние неизменно откриваме тези упълномощени във всички съдилища, от низшите до върховните. Наистина, те не вземат участие в слушанията, но присъстват като върховни експерти, консултиращи председателстващите съдии по въпросите на миналия живот, средата и вътрешната природа на тези, които съдебният процес засяга. 41163758 Върховните упълномощени биват прикрепвани към различните воинства на посланиците на пространството и са неизменни спътници на попечителските духове на времето тях можеш да ги срещнеш сред изказващите се на различни вселенски асамблеи и тези упълномощени, притежаващи мъдростта на смъртните, неизменно влизат в състава на мисията на Божиите синове в пространствените светове. 411,737,59 Всеки път, когато по съображение за справедливост и правосъдие е необходимо да се разбере характерът на въздействието на предполагаемата политика или процедура на Еволюционните ръси на времето, тези представители са готови да предоставят своите препоръки, те винаги присъстват, за да се изкажат от името на тези, които не могат да се изкажат лично. 411,837510 светове на смъртните, слели се с духа. Осмата група от седемте първични свята и подчинените спътници от Селвинтонския кръг е изключително владение на слелите се с духа смъртни от Небадон. Възходящите смъртни, слели се с настройчиците, нямат отношение към тези светове ако не се смята това, че те нееднократно, с удоволствие и полза за себе си, посещават тези сфери като гости на техните постоянни обитатели смъртните, слели се с духа. 411,937511 тези светове са място за постоянно обитание на слелите се с духа спасени смъртни. Изключение на тези малцина, които достигат уверса и рая. Такова преднамерено ограничение на възхода действа за благото на локалните вселени, тъй като осигурява съхраняването на постоянно развит контингент, чието нарастващ опит и по-нататък ще спомага за стабилността и разнообразието в управлението на локалната Вселена. Тези същества може да не достигат рая, но придобитата от тях емпирична мъдрост в решаването на проблемите на Небадон значително превъзхожда всички достижения на възходящите създания, които само временно се намират в локалната Вселена. И тези спасени души продължават да съществуват като уникални съчетания на човешкото и божественото, способни все по-добре да съединяват възгледите на тези две толкова различни нива и да излагат двойствена гледна точка, проявявайки все по-голяма мъдрост. 6. небесните наблюдатели. 400 12.13761 образователната система на Небадон се управлява от троични синове учители съвместно с просветителския корпус на Мелхиседек, но голямата работа по укрепването и поддържането на тази система се води от небесните наблюдатели. Съществата, набирани в този корпус, представляват всички типове индивиди, свързани с програмата за образование и подготовка на възходящи смъртни. В Небадон съществуват над 3 милиона такива същества и всичките са доброволци, способни благодарение на своя опит, да служат като съветници по въпросите на образованието за цялата сфера. Тръгвайки от своите центрове в Селвингтонските светове на Мелхиседек, тези наблюдатели действат по цялата локална вселена като инспектори от небадонския метод на обучение, за да подобрят интелектуалната подготовка и духовното възпитание на възходящите създания. 412,2376 две тази подготовка на разума и просвещение на духа започва в световете на происходна. Хората и продължава в обителските светове на системата и останалите сфери на развитие, свързани с Ярусъм, в 70-те свята на социализация, съществуващи Едемия, и в 490-те сфери на духовно развитие, обкръжаващи се Алвинтон. В самата столица на Вселената се намират многобройните школи на Мелхиседек, колежите на Вселенските синове, серафическите университети, школите на синовете учители и извечно единия. Направено е всичко възможно за това, разнообразните вселенски личности да могат да се издигат на нови нива на служене и да усъвършенстват своята дейност. Цялата Вселена е едно огромно училище. 412,3376 три методите, използвани в много висши училища, не се вместват в човешката представа за. Изкуството за преподаване на истината, но основният принцип на цялата система за образование е формирането на характер посредством озарен от просвещения опит. Учителите осигуряват. Просвещението, местонахождението във Вселената и статутът на възходящо създание предоставят. Възможността за придобиване на опит, мъдрото използване на тези два фактора формират характер. 412,43764 същността на Небадонската система на образование се заключава в това, че тя ви предлага задача, след което предоставя възможност да се обучите на идеален и божествен метод за нейното най-добро изпълнение. Дава ви се конкретна задача и едновременно с това ви се осигуряват учители, способни да ви научат на най-добрия начин за нейното изпълнение. Божественият план за образование осигурява тясна връзка между труда и обучението. Ние ви учим на най-доброто изпълнение на това което ви караме да изпълните. 412.53765 пет целта на цялото това обучение и натрупване на опит се заключава в това, да ви подготви за прехода към висшите и по-духовни образователни сфери на свръхселената. Прогресът в пределите на тази сфера е индивидуален, но придвижването от един етап към друг се извършва обикновено на цели класове. 412,6 6, 6 еволюцията във вечността не се заключава само в духовното развитие. Интелектуалните придобивки също са част от Вселенското образование. Опитът на разума се увеличава пропорционално на разширяването на духовния хоризонт. Както разумът, така и духът получават равни възможности за обучение и прогрес. Но във всичко, както разумът, така и духът получават равни възможности за обучение и прогрес. Но в цялото това възвишено възпитание на разума и духа, вие завинаги се освобождавате от ограниченията на смъртната плът. Повече не ви се налага постоянно да примирявате противоречието и противоположните стремления на духовната и материална природа. В крайна сметка, вие можете да се наслаждавате на единния импулс на позналия величия разум, отдавна вече освободен от примитивното животинско тегляне към материалните неща. 413,1-3-7-6-7 преди смъртните на Урантия да напуснат Вселената Небадон, повечето от тях ще могат да се възползват от възможността за повече или по-малко продължително служене като членове на Небадонския корпус небесни наблюдатели. 7 Учителите на Обителските светове 413,237,71 Учителите на Обителските светове се набират измежду прославените херовини. Както и повечето други преподаватели в Небадон, те се назначават на длъжност от Малхиседек. Те вземат участие в повечето образователни проекти на еморонтийния живот и техният брой изобщо не се вмества в представата на смъртните. 413.33772 Две учителите за обителските светове като ниво на служене, постигано от херовини и Сановини, се обсъжда в следващото повествование, а като наставници, играещи важна роля в еморонтийния живот, те ще бъдат подробно разгледани в едноименното повествование. 8. Върховните духовни категории 413,4378, едно освен енергийните центрове и физическите регулатори някои от духовните същества от върховните категории, принадлежащи към семейството на безкрайния дух, биват назначавани за постоянно служене в локалната вселена. Такова назначение получават следните категории върховни духове, отнасящи се към семейството на безкрайния дух. 413,5378, две единичните посланици, при функционално прикрепване към администрацията на локалната вселена, оказват неоценима услуга в нашия стремеж за преодоляване на ограниченията на времето и пространството. При отсъствие на такова назначение ние създанията на локалната вселена, нямаме никаква власт над тях, но и в тези случаи тези уникални същества са винаги готови да ни помогнат в решаването на нашите проблеми и при изпълнението на нашите разпореждания. 413.63783 3 името на намиращия се в нашата локална вселена третичен надирателна. Вселенските кръгове е Андовонтия. Той има отношение само към духовните и еморонтийни кръгове, а не към тези, които са във владение на енергийните управляващи. Именно той изолира Орантия по време на предателството на Калигастия в критичния период от бунта на Луцифер. Приветствайки смъртните на Орантия, той изразява своята радост от осъзнаването на това, че някога вие ще бъдете възстановени в контролираните от него Вселенски кръгове. 413,73784 резиденцията на Небадонския регистратур на волеви създания, Салсатия, се намира в сектора на Гавриил в Селвингтон. Той автоматически осъзнава раждането и смъртта на волята, като регистрира точния брой на волевите създания, действащи в локалната Вселена. Той се труди в тясна връзка с регистраторите на личностите, които живеят в регистрационните светове на архангелите. 413,83785 Selvington е мястото на постоянно обитание на спомагателния инспектор, личният представител на Върховния администратор на Орвонтон. Неговите партньори, пълномощните стражи в локалните системи, също са представители на Върховния администратор на Орвонтон. 414,13786 в съобщите миротворци. Това са подвижните съдилища на времето и пространството, чиято дейност започва в еволюционните светове, обхващайки всяка секция от локалната вселена и простирайки се отвъд нейните предели. Тези арбитри влизат в регистъра на Уверса. Точният брой на небадонския корпус е неизвестен, но по мои оценки в нашата локална вселена действат около 1 милион миротворчески комисии. 414,2378-7 ние сме осигурени от своя дял право в интелект на Вселената, наброяващ половин милиард юридически съветници. Тези същества са живите библиотеки на цялото пространство, пазещи емпирични знания по въпросите на правото. 414,3378-8 корпусът от небесни архивариуси на Небадон, възходящи се рафими, наброява 75 същества. Това са старшите или ръководещи архивариуси. Броят на преминаващите подготовка студенти от тази категория е почти 4 милиарда. 414,43789 служенето на 70 милиарда с спътника на Небадун е описано в тези повествования, които се отнасят към преходните планети на странстващите на времето. 414,5,37,8,10 всяка Вселена притежава свой собствен корпус от изконни ангели. При все това в някои ситуации много ни помага съдействието на тези върховни духове, които водят началото си извън пределите на локалното творение. Някои редки и уникални видове услуги оказват свръхнафимите. Днешният глава на серафимите на Орантия е първичен свръхнафим на рая. Отразяващите се кунафими се срещат навсякъде, където действа персоналът на свръхселената, а огромното множество тертияфини се намира на временна служба като височайши помощници. 9. Постоянните жители на локалната вселена. 440,06, 9, едно така както свръх, и централната вселена. Локалната вселена има свои категории постоянни жители. Тук влизат следните създадени типове. 414,737921. 9 2, Сузати 414,837932. 10, Унивитати. 10,8, Материални синове 414,1037954. на 10, 10, 3, 7, 9, 5, Промеждутъчни създания 414,1137,96 Тези местни същества на локалното творение заедно с лилите се с духа възходящи. Създания и и спиронги, които влизат в друга класификация, образуват група от сравнително постоянни жители. Като цяло тези категории същества не са нито възходящи, нито нисходящи. Всичките са емпирични създания, но техният нарастващ опит продължава да бъде достъпен за Вселената на нивото на техния происход. Макар това да не е съвсем вярно за адамическите синове и промеждутъчни създания, казаното остава относително вярно за тази категория. 414,12,3797 Сузати тези изумителни същества пребивават като постоянни жители на Селвинтон, столицата на Локалната Вселена. Те са великолепното потомство на сина Създател и Съзидателния Дух и са тясно свързани с възходящите обитатели на Локалната Вселена, слелите се с духа Смъртни от Небадонския корпус на съвършенството. 414,133798 Унивитати. Всеки от стоте столични комплекса архитектурни сфери на съзвездия използва постоянната помощ на местната категория Същества, известни като Унивитати. Тези деца на сина създател и съзидателния дух са постоянното население на столичните светове на съзвездията. Те са неспособни за възпроизводство и се намират на ниво, заемащо промеждутъчно положение между полуматериалното ниво материални синове, живеещи в столичните светове на системата, и по-духовното ниво наследите се с духа смъртни и сузати на Селвингтон, но унивитатите не са емуронтийни същества. Те носят такава полза на възходящите смъртни, пресичащи сферите на съзвездието, както и местните обитатели на Хавуна, духовните странстващи, преминаващи през Централната Вселена. 415,137,9,9 Материалните Божии Синове Когато се изчерпва цикълът на съзидателна свърска на Сина Създател с локалния представител на Безкрайния Дух, Вселенския Майчински Дух, когато престава да се появява притежаващото съвместна природа потомство. Тогава синът създател осъществява двойствена персонализация на своята концепция за същества и с това окончателно потвърждава своя собствен изначално двойствен происход. В себе си и от себе си той създава прекрасни и възвишени синове и дъщери от материалната категория на Вселенското синовство. Такъв е происходът на изначалните Адам и Ева на всяка локална система в Небадон. Те са възпроизвеждащи се категории синовство, доколкото се създават като мъж и жена. Тяхното потомство са относително постоянните жители на столиците на системите, макар някои от тях да получават назначения като планетарни адамовци. 415,237910 изпратени за изпълнението на планетарната мисия. Материалните син и дъщеря получават задача да основат адамическата раса на съответния свят, на който евентуално предстои да се слее с смъртните обитатели на сфери. Планетарните адамовци са едновременно както възходящи, така и нисходящи синове, но обикновено ние ги причисляваме към възходящата класа. 415,337911-о промеждутачните създания. В зората на съществуването на повечето от обитаемите светове в тях действат някои свръвчовешки, но материализирани същества, които обаче обикновено напускат световете след пристигането на планетарните адамовци. Трудът на такива същества и усилията на материалните синове по подобряването на еволюционните раси често имат като своя следствие появата на ограничен брой създания, които е трудно да бъдат класифицирани. Тези уникални същества често стоят на половината път между материалните синове и еволюционните създания. В сравнение с други такива създания са постоянни обитатели на еволюционните светове. Започвайки с пристигането на планетарния принц и доставащото в отдалеченото бъдеще. Отвърждаване на планетата в светлината и живота, те са единствената група разумни същества, които постоянно пребивават на сферата. На Орантия попечителите про междутъчни създания са фактическите опекуни на планетата, иначе казано, това са обитателите на Орантия. Действително, смъртните са физическите и материални обитатели на еволюционния свят, но тъй като живеете кратко, вие така бързо напускате планетата на своето раждане. Вие се раждате, живеете, умирате и преминавате в другите светове за еволюционно развитие. Даже свръхчовешките същества, служащи на планетата като небесни попечители, се намират тук временно. Малко от тях биват прикрепвани задълго към тази сфера. Що се отнася до промеждутъчните създания, те осигуряват приемственост на управлението на планетата в условията на постоянна смяна на небесните попечители и смъртните обитатели. На фона на всички тези непрекратяващи се изменения и промени промеждутъчните. Създания остават на планетата, като непрекъснато продължават своят труд. 415,437912 по такъв начин всички отделения на административна организация на локалните. Вселени и свръхселени притежават свое повече или по-малко неизменно население, постоянни обитатели. Подобно на това, както на Орантия има промеждутъчни създания, в Ярусем, столицата на вашата система, живеят материалните синове и дъщери. Федемия, Едемия, столичния свят на вашето съзвездие, обитават унивитатите, докато жителите на Селвингтон съществуват в два вида, създадени с и слели се с духа смъртни с еволюционен происход. Административните светове на малките и големи сектори на страх нямат постоянни обитатели. Но столичните сфери на Уверса постоянно биват подпомагани от поразителни групи същества, известни като абандонтери, творения на неразкритите посредници на извечно древните и седемте отражателни духа, намиращи се в столицата Орвонтон. По настоящем тези постоянни жители на Уверса се занимават с управлението на текущите дела на своя свят под непосредственото наблюдение на Уверския корпус. Наследите се са сина смъртни. Даже Хавона има свои изконни същества, а централният остров на. Светлината и живота е обител на различните групи от жителите на рая. Десет другите групи на локалната вселена. 416,137101 освен серафическите и смъртните категории, които ще бъдат разгледани в следващите повествования, съществуват многобройни допълнителни същества, имащи отношение към поддържането и усъвършенстването на такава гигантска организация, каквато е Вселената на Бадон, в която вече има над 3 милиона обитаеми светове, а в перспектива те ще бъдат 10 милиона. Различните типове на Бадонски живот са твърде многобройни, за да ги разгледаме в настоящото повествование, но можем да отбележим две необичайни категории, водещи активна дейност на 647-591 архитектурни сфери в локалната вселена. 416,23710 Две спирунгите са духовно потомство на ясната утринна звезда и бащата Мелхиседек. Те не познават прекратяването на личностното съществуване, но не се отнасят към еволюционните или възходящи същества. Те нямат и функционално отношение към режима на възхода. Те представляват духовни помощници на Локалната Вселена, изпълняващи всекидневни духовни задачи в Небадун. 416,337103 Спорнаги. Архитектурните столични светове на Локалната Вселена са реални светове, физически творения. Много усилия се полагат за поддържането на тяхното физическо състояние и в това помага групата на физическите създания, наричани Спорнаги. Те се занимават и грижат за материалната страна на тези столични светове от Ярусем до Селвингтон. Спорнагите са нито духове, нито личности, те се отнасят към животинската категория на битието. Но ако можехте да ги видите, щяхте да се съгласите с това, че те изглеждат съвършени животни. 416,437104 различните доброволчески колонии са разположени в Селвингтон и на други места. Особена ползани носи служенето на небесните майстори в съзвездията. Освен това, помагат ни управляващите реверсията, действащи основно в столиците на локалните системи. 416,537105 в разпореждане на Вселената винаги се намира корпусът на възходящите смъртни. Включващ прославените промеждутъчни създания. След като постигнат Селвинтон, тези възходящи създания се използват в безброй видове дейности, свързани с воденето на вселенските дела. От всяко постигнато ниво тези придвижващи се напред смъртни се връщат назад, надолу, за да протегнат ръка за помощ на своите приятели, възвисяващи се след тях. Такива смъртни от временно пребиваващите в Селвингтон по необходимост получават назначение практически във всички корпуси небесни личности като помощници, студенти, наблюдатели и учители. 416,637106 съществуват и други типове разумен живот, свързани с управлението на локалната. Вселена, но разкриването на тези категории на творението не е предвидено в плана на настоящото повествование. Даденото тук описание на живота и управлението на тази Вселена е достатъчно за това, смъртният разум да може да получи представа за реалността и величието на бъдещото съществуване. Понататъчният ви опит от възхода все по-дълбоко ще ви разкрива тези интересни и обаятелни същества. Настоящото повествование е само кратък разказ за природата и трудана. Разнообразните личности, изпълващи вселенското пространство и управляващи тези творения като гигантски подготвителни училища-училища, в които странстващите на времето се придвижват от живот към живот и от свят към свят, докато получили изпълнени с любов на пътствия, не напуснат границите на своята вселена. Преминавайки към по-високия образователен режим на свръхвселената, откъдето се устремяват към световете за духовно възпитание на Хавуна и накрая към Рая и към Върховното. Предназначение на завършилите вечното назначение на мисии за сега все още не разкрити на вселените на времето и пространството. 470,137107 37107 продиктувано от ярка вечерна звезда на Небадон, 146-я член на създадения корпус Книгата Урантия. Документ 38. Попечителски духове на локалната вселена. 400 едно съществуват три ясно изразени категории личности на безкрайния дух. Пламенният апостол разбирал това, когато написал за Исус. Който се възнесе на небето и седна от дясната страна на Бога, и комуто се покориха ангелите и властите, и силите. Ангелите са попечителски духове на времето, властите, воинството на посланиците на пространството, силите, върховните личности на безкрайния дух. 4182 две, както свръхнафимите в Централната Вселена и секонафимите в Свръхселената, така и серафимите, заедно с херовимите и сановимите, образуват ангелския корпус на дадена локална Вселена. 4183 три всички серафими са повече или по-малко еднородни. Във всичките седем свръхселени разликите между серафимите от две вселени са минимални, от всички духовни видове личностни същества те са най-близки до единния стандарт. Различните чинове серафини образуват големите корпуси на изкусните попечители на локалните творения. Едно – Произходът на серафините. 418.43811 1 серафините се създават от Вселенския майчински дух и се планират на групи по 41-472 същества на един път от тогава, от когато в началния период на съществуването на Небадон са били създадени ангели-прототипи и първообрази на някои типове ангели. Синът Създател и Вселенското управление на Безкрайния Дух се обединяват за създаването на голям брой синове и други вселенски личности. След завършване на съвместния труд синът пристъпва към сътворяването на материалните синове, първите разнополови създания, докато Вселенският майчински дух извършва първия самостоятелен опит за възпроизводство на духа. Така започва създаването на серафическото воинство на локалната вселена. 4185381 две тези ангелски чинове се проектират едновременно с планирането на еволюцията на смъртните волеви създания. Създаването на серафимите датира от придобиването от вселенския майчински дух на относителна личност, личността на ранния съзидателен помощник на сина създател, а не по-късния, равноправен партньор на сина владетел. Преди това събитие една от съседните вселени временно предоставяла на небадон серафими, които си изпълнявали службата в нея. 418 3.8.1.3 Периодичното създаване на серафини продължава. Вселената Небадон все още е в процес на установяване. Вселенският майчински дух не прекратява творческата си активност в растяща и усъвършенстваща се Вселена. 2. Природата на ангелите едно Ангелите нямат материални тела, но те са ясно изразени и дискретни същества, те притежават духовна същност и происход. Макар и невидими за смъртните, те ви възприемат такива, каквито сте в плът, без да прибягват към помощта на преобразователи или преводачи. На интелектуално ниво те разбират образа на смъртния живот и споделят всички нечувствени емоции и настроения на човека. Те разбират и получават огромно удоволствие от вашата музика, изкуство и тънък хумор. Те напълно осъзнават моралните проблеми и духовните трудности на смъртните. Те обичат хората и вашите стремежи да ги разберете и за обичате могат да бъдат само от полза. 419,238,22, макар че серафимите са крайно ласкави и благожелателни, те не изпитват сексуални. Чувства Те са в много отношения такива, каквито ще станете вие в обителските светове, където няма да се жените и да се омъжвате, а ще бъдете подобни на ангелите небесни. Защото всички, които сметнат за достойно да преминат в обителските светове, не се женят и не се омажват и повече не умират, тъй като са подобни на ангели. При все това, общувайки с разнополови създания, ние обикновено говорим за съществата, имащи попрек происход от бащата и сина, като за божи и синове, а за децата на духа, като за божи и дъщери. Затова на планетите с разнополови създания ангелите обикновено се означават с местоимения от женски род. 499,338,2,3 серафимите са създадени така, че са способни да функционират както на духовно, така и на физическо ниво. Малко аспекти на еморонтийната или духовна дейност са недостъпни за тях. Макар в личностен статут ангелите да не са толкова далеч от хората, по отношение на някои функционални възможности серафимите доста ги превъзхождат. Те притежават много способности, съвършенно недостъпни за вашето разбиране. Например, на вас ви е казано, че и космите на главата ви са преброени, и това наистина е така, но серафимите не си губят времето, за да броят космите и постоянно да преизчисляват техния брой. Ангелите притежават вътрешната и автоматична способност, автоматична според вашите разбирания, да знаят такива неща. Вие бихте сметнали серафима за математически гении. Затова многобройните задължения, които биха били пределно сложни за смъртните, се изпълняват от серафимите с невероятна лекота. 419,43824 Ангелите ви превъзхождат по своя духовен статут, но те не са ваши съдии или обвинители. Каквито и да са вашите простъпки, макар ангелите да ви превъзхождат по сила и мощ, те не ви обвиняват. Ангелите не съдят човечеството, не следва и отделният смъртен да се отнася пристрастно към своите събратя. 490, 5, 3, 8, 2, 5 ще постъпите правилно, ако ги заобичате, но не следва да ги обожавате. Ангелите не са обект на поклонение. Великият Сарафим Луялатия, когато вашият пророк, паднал в нозете на ангела, за да му се поклони, му казал: Не прави това, аз съм също слуга. Както и твоите братя, на които е предписано да се прекланят пред Бога. 41963826 върху стълбата на създанията серафимите се намират малко над смъртните раси по своята природа и дарената им личност. Действително, освобождавайки се от плътта, вие ще станете много подобни на тях. В обителските светове ще започнете да разбирате серафимите. В сферите на съзвездията ще получавате удоволствие от общуването с тях, а в Селвинтон те ще делят с вас местата за отдив и поклонение. В течение на целия Емуронтиен и в последствие духовен възход вашето братство с серафимите ще бъде идеално, вашата дружба ще бъде възвишена. 3. Неразкритите ангели 420,1,3,8,3,1 в цялото пространство на локалната вселена действат многобройни категории духовни. Същества, неразкрити на смъртните предвид това, че те никак не са свързани с еволюционния план за възход към рая. В настоящото повествование значението на думата «ангел» е специално стеснено. То означава само тези серафически и свързани с тях потомци на Вселенския майчински дух, които в голямата си част са заети с реализацията на плановете за продължаване живота след смъртта. В локалните вселени служат шест други категории родствени същества, неразкрити ангели, нямащи някакво специално отношение към тази вселенска дейност, която е свързана с възхода на еволюиращите смъртни към рая. Шест от тези групи ангели никога не ги наричат серафими, не говорят за тях като за попечителски духове. Тези личности са изцяло заети с административни и други дела в Небадон, нямащи никакво отношение към еволюционния път на човека, духовния възход и постигането на съвършенство. 4. Серафическите светове 420,238,4,1,9 група от седемте първични сфери от Селвинтонския кръг обединяват световете. На серафимите всеки от тези светове има шест подчинени спътника, на които са разположени специални училища, посветени на всички аспекти от серафическата подготовка. Макар серафимите да имат достъп до всичките 49 свята, съставляващи тази група селвингтонски сфери, в тяхно пълно разпореждане се намира само първият комплекс от седемте свята. Останалите шест комплекса са заети от шест чина ангелски същества, неразкрити на Орантия. Всяка такава група има свой център на един от шесте първични свята за осъществяване на специализирана дейност на шест подчинени спътника. Всеки ангелски чин притежава свободен достъп до всички светове от тези седем разнообразни групи. 420,33842 световете, на които са разположени центровете на серафимите, влизат в числото на най-великолепните сфери на Небадон. Серафическите владения се отличават както с красота, така и с просторност. Тук всеки серафим има истински дом, а дом означава жилище за двама серафими, защото серафимите живеят по двойки. 4204 4, 3 макар че в противоположност на материалните синове и смъртните раси серафимите не се делят на мъже и жени, те биват положителни и отрицателни. За изпълнението на повечето задачи са необходими двама ангела. Ако не са включени към кръг, те могат да работят по-отделно, допълващо същество не им трябва и тогава, когато се намират в състояние на покой. Обикновено те запазват своята изначална цялостност, но не винаги. Такива обединения в основата си се обясняват с функцията, за тях не е характерно сексуално чувство, макар че те са изключително личностни и истински нежни. 420,5, освен отделените за тях жилища серафимите имат групови, ротни, батальонни и бригадни центрове. Веднъж на хилядолетията се срещат на общи събори, където присъстват всички серафими в съответствие с времето на своята поява на света. Ако на Серафима е възложена отговорност, която не му позволява да остави своята служба, той посещава съборовете, редовейки се със своето допълнение, освобождаван от Серафим с друга дата на раждане. По такъв начин всеки от партньорите присъства като минимум на всяко второ събиране. 5. Подготовката на Серафимите. 420,6385. Едно своето първо хилядолетие Серафимите провеждат като свободни наблюдатели в Селвингтон и в училищата на Селвингтонските светове. Второто хилядолетие преминава в серафическите училища в световете от Селвинтонския кръг. Тяхното централно училище за подготовка се управлява от първите 100 хиляди небадонски серафима, начало на които се намира изначалният, или първороден, ангел на тази локална вселена. Първата създадена група небадонски серафими била обучена като корпус от 1000 серафима от вселената Авалон, в последствие нашите ангели са били възпитавани от своите собствени старши събратя. Мелхиседек също така играят голяма роля в образованието и подготовката на всички ангели на локалната вселена – серафини. Херовими и саеновими 421,1,38,5,2 При завършването на този период за обучение в серафическите светове на Селвинтон серафините биват мобилизирани в обичайните за организацията ангели групи и бригади и се назначават в едно от съзвездията. Те още не получават задачи като попечителски духове, макар че по това време вече се намират на тези стадии на подготовка, които предшестват снабдяването със съответните пълномощия. 421,23853 за серафимите Пътят на попечителските духове се открива посредством служенето като наблюдатели в световете с най-низко ниво на развитие. Придобивайки съответния опит, те се връщат в световете, обединени от столичната сфера на това съзвездие, в което са получили назначение, за да пристъпят към задълбочаване на занятията и по-подробна подготовка за служене в една от локалните системи. Получавайки това общо образование, те биват назначавани на служба в една от локалните системи. Нашите серафими завършват своята подготовка в архитектурните светове, обединени с столицата на една от системите на Небадон, и биват назначавани като попечителски духове на времето. 421.33854 след назначаването на длъжност серафимите могат да изпълняват задачи из цялата. Небадон и даже Фурвонтон. Техният труд във Вселената няма предели и ограничения. Те са тясно свързани с материалните създания на световете и винаги са готови да служат на нисшите категории духовни личности, установявайки връзка между тези същества от духовния свят и смъртните от материалните сфери. 6. Серафическата организация 4214386 едно когато завършва второто хилядолетие от пребиваването на серафините в техния централен свят. Те се организират в групи по 12, 12 двойки, 24 серафима, подчинени на предводител. 12 такива групи образуват възглавявана от лидерота, 144 двойки, 288 серафима, 12 роти образуват батальон, 1728 двойки или 3 456 серафима, начало на който стои командир, 12 батальона, възглавявани от ръководител, съответстват на една серафическа бригада, 2736 двойки или 41 472 индивида, а 12 бригади, подчинени на командващ, образуват легион, наброяващ 2, 4, 8, 8, 3, 2 двойки или 497664 индивида. В онази нощ в Гециманската градина, Иисус е имал предвид именно такава група ангели, когато е казал, аз мога и сега да помоля Моя Отец. Той веднага ще ми изпрати над 12 легиона ангели. 421,5386, две дванадесет легиона ангели съставляват воинство, наброяващо 2985984 двойки или 5971968 индивида, а 12 такива воинства, 35831808 двойки или 71663616 индивида. Образуват най-голямата действаща организация от серафими Армията на ангелите. Серафическото воинство се възглавява от Архангел или някаква друга личност с съпоставим статут, докато начало на армиите ангели стоят ярките вечерни звезди или други непосредствени подчинени на Гаврил. И Гаврил е върховен главнокомандващ на всички небесни армии главата на изпълнителната власт на властелина на Вселената Небадон Господ Бог Сеавот. 421,6386,3 независимо от това, че серафимите служат под непосредственото ръководство на личностното въплъщение на безкрайния дух в Селвингтон. От времето на посвещението на Михаил на Орантия серафимите и всички останали чинове от локалната вселена се подчиняват на сина владетел. Даже тогава, когато Михаил се е родил в плът на Орантия, по цялата Невадон прозвучало обращение на свръхселената, нека му се покланят всички ангели. Всички чинове ангели се подчиняват на неговото владичество, те са част от тази група, която била наречена Неговите могъщи ангели. Седем Херовините и сановимите. 422,13871 По всички основни качества херовините и сановимите приличат на серафимите. Те имат. Еднакъв происход, но не винаги с едно и също предназначение. Те са удивително разумни, изумително ефективни, трогателно нежни и много напомнят хората. Те се отнасят към нишата категория ангели и с това са поблизо до прогресивните човешки създания от еволюционните светове. 422,2387 Две херовимите и сеновимите са взаимно свързани, функционално обединени по силата на своите природни данни. Единият от тях е личност, притежаваща положителна енергия, а другият – отрицателна енергия. Десният дефлектор, или положително зареден ангел, е херовим, това е старшата или управляващата личност. Левият дефлектор или отрицателно зареденият ангел е се ановим, допълващ съществото. Самостоятелната дейност на всеки от ангелските типове е крайно ограничена, затова те обикновено служат по двойки. Изпълнявайки задача отделени от своите ръководители, те повече от когато и да било зависят от взаимната си връзка и винаги действат. Заедно. 422,3,387, 3 херовимите и сановимите са преданите идейни помощници на серафическите попечители и всичките 7 чина серафими са осигурени с тези помощници. От векове херовимите и сановимите служат като такива, но не съпровождат серафимите, изпълняващи задачи отвъд. Пределите на локалната Вселена. ,4, 38, 7, 4 херовимите и сановимите изпълняват всеки дневна духовна работа в индивидуалните. Светове на локалните системи. При изпълнение на наличностна задача и в екстрени случаите могат да заместват в серафическата двойка, но никога, даже временно, тези ангели не действат като спътници на хората. Това е изключителна привилегия на серафините. 422,53875 получавайки назначение на планетата, херовините преминават локални курсове по Подготовка, където влиза изучаването на планетарните обичаи и езици. Всички попечителски духове на времето са двоязични, те владеят езика на локалната вселена, в която са се появили на света, и езика на своята свръхселена. Обучавайки се в планетарните училища, те овладяват нови езици. Херовимите и сеановимите така, както и серафимите и другите категории духовни същества, постоянно се занимават с самоусъвършенстване. Само тези спомагателни същества, които са заети с регулацията и управлението на енергията, са неспособни за прогрес, всички създания, притежаващи действително или потенциално волеизявление на личността, се стремят към нови постижения. 4226 по своята природа херовимите и сановимите са много близки до еморонтийното ниво на битието и се оказват най-ефективни с оглед съединението между физическата, еморонтийната и духовната сфери. Тези деца на майчинския дух на локалната вселена се характеризират с наличието на четвъртични създания, както хавонските сервители и миротворческите комисии. Всеки четвърти Херовим и всеки четвърти Сеановим са полуматериални същества и много напомнят Емуронтийното. Ниво на съществуването 422,7,38,7,7 такива четвърти ангелски създания оказват на Серафимите огромна помощ в поматериалните периоди на тяхната вселенска и планетарна дейност. Тези Емуронтийни Херовими изпълняват и много безценни погранични задачи в подготвителните светове на Емуронтия и в големи количества биват назначавани в служба на Емуронтийните спътници. В еморантийните сфери те изпълняват такава функция, каквато промеждутъчните създания изпълняват на еволюционните планети. В обитаемите светове тези еморантийни херовими често се трудят в съюз с промеждутъчните създания. Херовимите и промеждутъчните създания са две различни категории същества, те имат различен происход, но ги обединява голяма общност на природата и функцията. 8. Еволюцията на херовимите и сеновимите. 4231 1 пред херовините и сановините са открити многобройни пътища за придвижване в служенето и повишаване на своя статут, което може да бъде още по-усилено от обетията на Божествената попечителка. По отношение на еволюционния потенциал съществуват три големи класа херовини и сановини. 423,238821 кандидати за възход. Тези същества по самата си природа са кандидати за придобиване на серафически статут. Херовимите и сеановимите от този тип са великолепни, макар че по своето вътрешно дарувание не съответстват на серафимите, но усърдието и натрупаният опит могат да им помогнат да се издигнат до пълен серафически статут. 423,3388,32 Промеждутъчни херовими Не всички херовими и сеановими притежават равен потенциал за възход, ангелите от дадена група са ограничени по силата на вродени качества. Мнозинството от тях ще остане херовини и саеновини, макар че понадарените индивиди ще могат, в ограничени предели, да постигнат серафическо служене. 423,438843 Еморонтийни херовини Тези четвърти същества от ангелската категория винаги съхраняват своите полуматериални качества. Както и повечето от техните събратя от промеждутъчните категории, те ще продължават да остават херовини и саеновини до пълната реализация на върховното същество. 38,8, петък втората и трета група в определен смисъл са ограничени по отношение на потенциала на растеж, то кандидатите за възход са способни да достигнат висотите на серафическо служене във Вселената. Много от поопитните от тези херовими се прикрепват към серафическите хранители на съдбата и по такъв начин стъпват на пътя за постигането на статута на учителите от обителските светове според това, как висшестоящите серафими напускат тези сфери. В свое разпореждане пазителите на съдбата нямат за помощници херовини и сановини, когато техните смъртни подопечни постигнат еморонтиен живот. А когато другите типове еволюционни серафини получат достъп до сферата на серафимите и до рая, преди да се простят с небадон, те са длъжни да оставят тук своите бивши подчинени. Такива напуснати херовини и сановини обикновено преминават през обятията на вселенския майчински дух, благодарение на което те придобиват серафически статут, равен на статута на учителите от обителските светове. 423,63886, когато херовимите и сеновимите, изпълняващи задълженията на учители от обителските светове и преминали в миналото през обятията на майчинския дух, в течение на дълго време служат в еморонтийните сфери от нишата до висшата, а също и при препълване на техния селвингтонски корпус. Ясната утринна звезда призовава при себе си преданите слуги на създанията на времето. Давайки клетва, която предшества трансформацията на личността, тези по-подготвени и старши херовини и сеановими в групи от по 7000 повторно се приемат в обятията на Вселенския майчински дух, излизайки от попечителството на техните пълномощни серафими. От този момент за тези претърпели второ раждане на херовини и сеановими се открива път за служене на серафимите, включващ всички свързани с рая възможности. Те могат да се назначават като пазители на съдбата на смъртните същества и ако смъртният подопечен придобие спасение, то тези ангели получават възможността да достигнат сферата на серафините и седемте кръга на серафически. Постижения даже до рая и корпуса за завършили. 9. Промеждутъчните създания. 424,138,9. Едно съществува троека класификация на промеждутъчните създания. Стриктно погледнато. Те. Се отнасят към класа на възходящите божии синове, те се причисляват към категориите на постоянните жители, докато функционално се смятат за попечителски духове на времето благодарение на съкровената им и ефективна връзка с ангелското воинство в служенето на смъртните обитатели от индивидуалните светове на пространството. 424.23892 две тези уникални създания съществуват в повечето обитаеми светове и винаги се срещат на. Десетичните планети или на планетите за експериментален живот, такива като Урантия. Съществуват два типа промеждутъчни създания, първични и вторични, и те се появяват последния начин. 424,338,9,31 Първични промеждутъчни създания по духовната група, в известен смисъл се състои от стандартизирана категория същества, получавани посредством единна методика, извлечена от възходящите смъртни, съставляващи обкръжението на планетарните принцове. Броят на първичните промеждутъчни създания винаги е 50 000 същества и нито една планета, ползваща се от техните услуги, не разполага с по-голяма група. 424,438942 Вторични промеждутъчни създания по материална група, броят на която в различните светове се колебае в широки граници, макар като средно да съставлява около 50 000. Тези същества се създават чрез различни методи с използването на планетарни биологични облагородители Адам и Ева, или от тяхното непосредствено потомство. Съществуват не по-малко от 24 различни начина, използвани при сътворението на тези вторични промеждутъчни създания в еволюционните светове на пространството. Произходът на такава група на Орантия бил необичаен и удивителен. 424,53895 Нито една от тези групи не е еволюционна случайност. И двете играят важна роля в предопределените планове на творците на Вселената, а тяхната поява в благоприятен момент във формиращите се светове съответства на изначалните проекти и планове за развитие на надзираващите носители на живота. 424,6, 3,8, 9,6 Първичните промеждутъчни създания се хранят с интелектуална и духовна енергия посредством ангелската методика и са еднакви по интелектуален статут. Седемте спомагателни духа на разума не осъществяват контакт с тях. И само шестият и седмият духове на поклонението и мъдростта, са способни да помагат на вторичната група. 424,73897 вторичните промеждутъчни създания се хранят с физическа енергия посредством адамическия метод, като се включват към духовните контури по метода на серафимите и биват снабдявани с емуронтиен разум от преходен тип. Сред тях се отделят четири физически типа, седем духовни категории и 12 нива на интелектуално реагиране на съвместното служене на двата последни спомагателни духа и еморонтийния разум. Тези различия определят разнообразието на техните дейности и планетарни назначения. 424,83898 първичните промеждутъчни създания повече напомнят ангели, отколкото смъртни, вторичните категории са много по-близки до хората. Всяка категория оказва безценна помощ на другата при изпълнението на техните разнообразни планетарни задачи. Първичните попечители са способни да сътрудничат с управляващите контури и регулаторите както на еморонтиина, така и на духовна енергия. Вторичната група може да установява работни връзки само с физическите регулатори и управляващите материалните кръгове. Но тъй като всяка категория промеждутъчни създания е способна да постига абсолютно синхронна връзка с другата категория, то на всяка от тях е достъпен практически целият енергиен диапазон от грубата физическа сила на материалните светове, през преходните фази вселенска енергия, до върховните сили на духовната реалност на небесните сфери. 425,1,3,8,9,9 пропаста, разделяща световете на материята и духа, в съвършенство се покрива от. Последователна верига, състояща се от смъртния човек, Вторично-промеждутачно създание, първично-промеждутачно създание, Еморонтия Херовин, Промеждутачен Херовин и Серафим. В личния опит на отделния смъртен тези различни нива несъмнено стават повече или по-малко единни, както и личностно значими, благодарение на незабележимите и тайнствени действия на божествения настройчик на съзнанието. 425238 9 1, В нормалните светове първичните промеждутъчни създания осъществяват събиране на информация и организират почивката на планетарния принц, докато вторичните попечители поддържат сътрудничество с адамическия режим, подпомагайки развитието на прогресивната планетарна цивилизация. Случай като този с предателството на планетарния принц и предателството на материалния син, което станало на Орантия промеждутъчните създания стават стражите на властелина на системата и служат под направляващото ръководство на същество, изпълняващо задълженията на планетарен опекун. Но само в три други свята на сатания тези същества функционират като единна група под общо ръководство, подобно на обединените промеждутъчни попечители на Урантия. 425,338911 в многобройните индивидуални светове на Вселената, както първичните, така и вторичните промеждутъчни създания се занимават с разнообразен и различен планетарен труд, но на нормални и обикновени планети тяхната дейност съществено се отличава от задълженията, които те изпълняват в изолирани сфери, такива като Орантия. 425,4389,12 първичните промеждутъчни създания, това са планетарните историци, които от пристигането на планетарния принц до настъпването на епохата на устойчивото съществуване в светлината и живота създават демонстрационни процеси и картини на планетарната история за експозициите в столичните светове на системите. 425,5389,13 Промеждутъчните създания остават дълго в обитаемите светове, но ако оправдаят доверието, то в края на краищата и със сигурност тяхното многовековно служене, насочено към поддържане владичеството на сина създател, не остава неотбелязано. Те получават дължимото възнаграждение за своята търпелива опека на материалните смъртни в техния пространствено времеви свят. Рано или късно всички достойни промеждутъчни създания биват привеждани в ранг възходящи божии синове и в необходимото време започват дълго непознато пътешествие към рая в обществото на същите тези смъртни с животински происход, техните земни братя, които те толкова ревностно са охранявали и на които толкова успешно са служили в течение на своето дълго пребиваване на планетата. 425,638914 Представено от Мелхиседек, действащ по молба на главата на серафическите воинства на Небадом. Книгата Орантия Документ 39 Серафическите воинства 426,13901 Доколкото ни е известно, задачата на безкрайния дух във вида, в който той е улицетворен в столицата на локалната вселена, създава еднообразно съвършени серафими. Но по силата на неизвестни ни причини на това серафическо воинство е свойствено голямо разнообразие. Това разнообразие може да бъде следствие от неведоме вмешателство на еволюиращото емпирично божество, ако това е така, то ние не можем да го докажем. При все това ние виждаме, че серафините, преминали през изпитания и тренировка в процеса на обучение и подготовка, неизменно се подразделят на 7 ясно изразени групи. 426,239021 Върховни серафини 426,339032 Висше стоящи са ерафини. 426,4 Старши са ерафини. 426.539054. Управляващи се ерафини. 426,6 Планетарни помощници. 426,739076. Преходни попечители. 426,839087. Серафими на бъдещето. 426,939,09 едва ли ще бъде вярно, ако кажем, че който иде серафим стои по-низко от ангела или от която иде друга група. Но на първо време ангелът е ограничен от класификационната група на изначално и при също немослужене. Моят серафически партньор по подготовката на настоящия документ, Еманотия, е Върховен серафим и винаги е действал само като Върховен серафим. Последством прояви на усърдие и предано служене, той последователно е преминал всичките седем вида серафическо служене, вземайки участие практически във всички области на откритата за серафимите дейност и по-настоящем заема поста помощник на главата на серафимите на Орантия. 426,10,39,0,1,0 на хората понякога им е трудно да повярват, че дадената при сътворението способност за служене на по високо ниво не предполага непременно способност за функциониране на относително по-низки нива на служене. Човекът започва живота си като безпомощно дете, затова всяко негово смъртно постижение задължително включва целия предшестващ опит. Серафимите нямат такъв, до възрастен живот нямат детство. И при все това те са емпирични създания и с помощта на опита и допълнителното образование могат да повишат своите божествени, дарени способности чрез емпирично придобиване на функционални навици в един или няколко вида серафическо служене. 426,11,39,0,1,1 получавайки съответните пълномощия, серафимите биват определени в резерва на своята класификационна група. Планетарните и управляващите серафини обикновено служат дълго време в своя изначален статут, но колкото е по високо нивото на предопределената функция, с толкова по-голяма настойчивост се стремят ангелските попечители към назначаване на нишите нива на вселенското служене. Особено желани са за тях назначенията в резерва на планетарните помощници и в случай на положително решение те постъпват в небесните училища към резиденциите на планетарния принц на един от еволюционните светове. Тук те пристъпват към Изучаването на езиците, историята и местните обичаи на човешките раси. Серафимите трябва да получават знания и да натрупват опит до голяма степен така, както и хората. По отношение на някои от атрибутите на личността те са близки до вас. И всичките жадуват да започнат от самото начало, от нишето ниво на служене, което им позволява да се надяват на постигане в бъдеще на най-висшето ниво на емпирично предназначение. Едно – върховните серафини. 427,13911 Тези серафими се отнасят към върховната от седемте разкрити категории ангели на Локалната Вселена. Те функционират в седем групи, всяка от които е тясно свързана с ангелските попечители на серафическия корпус на завършилите. 427,239121 Попечители на синовете и духовете. Първата група върховни серафими се назначава на служба при върховните синове и същества произлезли от Духа, постоянно пребиваващи и функциониращи в локалната Вселена. Тази група ангелски попечители също обслужва Вселенския Син и Вселенския Дух и е тясно свързана с информационния корпус на Ясната утринна звезда, главния Вселенски изпълнител на Обединената воля на сина Създател и Съзидателния Дух три назначени в помощ на висшестоящите синове и духове. Тези серафими по естествен начин са свързани с обширната служба на райските авоналовци, божествени потомци на вечния син и безкрайния дух. Тези висшестоящи и опитни серафими съпровождат райските авоналовци във всички арбитражни и посвещенчески мисии, занимавайки се в такива случаи с подготовка и провеждане на работите, свързани с края на планетарния съдебен период и откриването на новата ера но те не вземат участие в раздаването на правосъдие, което може да стане при такава смяна на съдните периоди. 427.43914 4 посвещенчески персонал Когато рейските авоналовци, но не синовете създатели, изпълняват мисията на посвещението, винаги ги съпровожда посвещенчески персонал от 144 серафима. Тези 144 ангела ръководят всички останали попечители на сина и духа, които могат да имат отношение към мисията на посвещението. В подчинение на въплатения Божий Син, изпълняващ планетарното посвещение, могат да се намират легиони ангели, но всички тези серафими се управляват и възглавяват от 144 члена посвещенчески персонал. Върховните категории ангели, свръхнафими и секунафими могат също да съставляват част от воинството на помощниците и макар техните мисии да се отличават от мисиите на серафимите, цялата тази дейност се координира от посвещенческия персонал. 42753915 пет тези помощници се отнасят към серафимите на завършилите, всичките са пресекли. Кръга на сферата на серафимите и са достигнали серафическия корпус на завършилите. Те също така са преминали по нататъчна специална подготовка, която им позволява да се справят с трудностите и критичните ситуации, свързани с посвещенията на Божите синове в името на прогреса на децата на времето. Всички подобни серафими са достигнали рая и личните обятия на втория източник и център вечния син. 427,6-39-1-6 серафимите в равна степен се стремят към назначение в мисиите на въплатени синове и прикрепване като пазители на съдбата на смъртните създания. Последните са най-сигурният пропуск на серафима за рая. Докато членовете на посвещенческия персонал са се издигнали до най-висшето служене в локалната вселена, възможно за достигналите рая серафими на завършването. 428,139172 съдебни съветници се отнасят серафическите съветници и помощници. Участващи във всички видове раздаване на правосъдие от миротворческите комисии до върховните съдилища на света. В задачата на такива съдилища влизат непроизнесените произнесените наказателни присъди, а изясняването на обективните различия в мнението и издаването на декрети за вечно продължаване на живота на възходящите смъртни. Задължение на съдебните съветници е да следят за безпристрастното изложение и милосърдно разглеждане на всички обвинения по адрес на смъртните. Създания в тази си дейност те са тясно свързани с върховните опълномощени и следите се с духа смъртни, които служат в локалната вселена. 4282391 серафическите съдебни съветници служат изключително като защитници на смъртните. Това се обяснява не с нечия тенденциозно, несправедливо отношение към нишите създания на световете, а с това, че макар правосъдието да предполага провеждане на съдебно диране по всяка простъпка, извършена при възхода към божествено съвършенство, милосърдието изисква справедливо решение, отчитащо природата на създанието и божественото му предназначение. Тези ангели са толкователи и иллюстратори на елемента милосърдие, при също на божественото правосъдие справедливост, основана на знаенето на принципни факти, отнасящи се към личните мотиви и особеностите на човешките раси. 428,33919 Тази категория ангели служи на всички нива, започвайки с съветите на планетарните принцове и завършвайки с върховните съдилища на Локалната Вселена, докато техните партньори по Серафически корпус на завършилите действат във върховните сфери на Орвонтон, чакто до съдилищата на извечно древните на Увърса. 428,4391103 Вселенски консултанти това са истински приятели и съветници на тези възходящи създания, които правят последно спиране в Селвинтон, в своята родна Вселена, в предверието на откриващото се пред тях духовно пътешествие в обширната свръхселена Орвонтон. В такова време много от възходящите създания ги посещава чувство, което може да се сравни с известното на смъртния човек чувство на носталгия. Назато остават преминатите сфери, световете, познати от продължителното служене и завършването на еморонтийното ниво, напред лежи емамещата тайна на една по-голяма и обширна Вселена. 428,539 задачата на вселенските консултанти е да спомагат за прехода на възходящите. Странстващи от придобитото ниво вселенско служене към непридобитото да помагат на тези странстващи да внасят постоянни, бързо променящи се поправки в разбирането на значението и Ценностите, не отменени от осъзнаването на тази истина, че духовното същество на първата степен се намира не в края, кулминационната точка на еморонтийния възход в локалната вселена, а в самата основа на дългата стълба на духовното извисяване към съобщия баща и рая. 428,6 39.1.1.2 Много от випускниците на сферата на серафините, членове на серафическия корпус на завършилите, са свързани с тези серафини и се занимават с широка преподавателска дейност в някои селвинтонски училища, отнасящи се към подготовката на създание на Небадон към взаимоотношенията в следващата вселенска епоха. 428.7.39.1.1.3.4 Съветници по обучението. Тези ангели са безценни помощници на корпуса за духовни учители на локалната вселена. Съветниците по обучението са секретари на всички категории учители от Мелхиседек и троичните синове учители до еморонтините смъртни, които се назначават като помощници на тези от своите събратя, които са малко по-низко от тях на стълбата на възхода. Отначало вие ще видите тези младши серафими на обучението в един от седемте обителски свята, обкръжаващи Ярусем. 428.839114 тези серафими стават партньори на регионалните ръководители на многобройни. Образователни и подготвителни организации на локалните вселени и крупните контингенти на тези създания се намират в разпореждане на преподавателите на седемте подготвителни свята на локалната система и 70-те образователни сфери на съзвездията. Тази опека обхваща всички нива, чак до индивидуалните светове. Тези съветници на висшите серафими ми помагат даже на истинските и предани учители на времето и често ги съпровождат. 429,139,1,1,5 четвъртото посвещение на Сина Създател в образа на Създание премина като съветник по обучение на Висшия Серафим на Небадон. 429,239,1,1,6,5 Ръководители на мисии От време на време ангелите, служещи в еволюционните и архитектурни светове, в които има създания, създават изборен орган от 144 Висши Серафима. Този Върховен съвет от ангели координира въпросите на автономното служене и мисията на серафините. Тези ангели възглавяват всички серафически асамблеи, събираеми по силата на служебно задължение или за изразяване на поклонение. 429,339,1176 Регистратори Тук се отнасят официалните регистратори на върховните серафини. Много от тези висши ангели са родени с напълно развити умения на регистратори, други са получили това отговорно назначение благодарение на усърдно учене и предано изпълнение на сложните задължения, докато са прикрепени към низови или изискващи по-малка отговорност категории. 429,4391187. Свободни попечители. Множество свободни попечители от висшите категории са автономни помощници на архитектурните сфери и обитаемите планети. Такива попечители доброволно удовлетворяват колебанията на необходимостта от услуги на върховните серафими, съставлявайки по този начин общия резерв от тази категория. Две стоящите серафими 429,539 едно своето название висшестоящите серафими са получили не поради това, че в някакъв смисъл качествено превъзхождат останалите категории ангели, а защото отговарят за дейността на локалната вселена на повише ниво. Изключително много серафими от първите две групи на този корпус са постигнали такъв статут, това са ангели, служили във всички фази на подготовка и върнали се към възвишено назначение като ръководители на своите събратя в сферата на своята предишна дейност. Доколкото Небадон е млада вселена, тази категория тук е немногобройна. 429,639 Две-две висшестоящите серафими функционират в следните седем групи. 429,7, 3,9, 2, 3, информационен корпус. Тези серафими се отнасят към личното обкръжение на Гаврил, ясната утринна звезда. Той обхваща цялото пространство на локалната вселена, събирайки в световете информация, от която Гаврил се ръководи в съветите на Небадон. Те представляват информационен корпус от могъщи воинства, възглавявани от Гаврил като наместник на сина владетел. Тези серафими нямат пряка връзка нито с системите, нито с звездията, а тяхната информация се направлява непосредствено от Селвингтон по непрекъснат, пряк и независим кръг. 429,839,24 информационните корпуси на различните локални вселени са способни да. Осъществяват и осъществяват взаимовръзка, но тази възможност е ограничена само в пределите на съответната свръхселена. Съществува диференциална енергия, ефективно разделящ сферата на дейност на различните свръхправителства. Обикновено една свръхселена може да общува с друга само при посредничеството на райския информационен център. 430,139252. Гласът на милосърдието. Милосърдието е основен принцип на служенето на серафимите и помощта на ангелите. Затова е напълно естествено съществуването на корпус от ангели, които по особен начин изобразяват милосърдие. Тези серафими са истинските милосърдни попечители на локалните вселени. Те са духовните лидери, които укрепват висшите подбуди и благочестиви емоции на хора и ангели. По-настоящен всички управляващи такива легиони същества се отнасят към серафимите на завършването и са също така опитни пазители на съдбата на смъртните. Тоест, всяка ангелска двойка е охранявала поне една душа с животински происход в течение на живота в плът, а в последствие е пресякла кръга на сферата на серафимите и е била зачислена в серафическия корпус на завършилите. 430,239263 Духовни координатори. Третата група висшестоящи серафини е базирана в Селвингтон, но действа на всяко място в локалната вселена, където тяхната служба може да се окаже плодотворна. Макар, че техните задачи основно са духовни и поради това човешкият разум е неспособен истински да ги осъзнае, вие ще успеете в някаква степен да осмислите тяхното служене. Ако ви обясним, че на тези ангели се поверява подготовката на пребиваващите в Селвингтон възходящи създания за тяхното последно преместване в локалната вселена, от най висшето е ниво до статута на новородено духовно същество, така както проектиращите разума в обителските светове помагат на продължаващите живота си създания да се приспособят към потенциала на Емуронтиен разум и ефективно да го използват, така и серафимите запознават в Селвингтон випускниците на Еморонтия с новопридобитите способности на разума на духа. И с това далеч не се изчерпва тяхното служене на възходящите смъртни. 430,339274 Младши учители. Младшите учители са помощници и партньори на своите събрати серафими, съветници по обучение. Освен това, те са лично свързани с широката система за образование на локалната вселена, особено с седмократната програма за обучение, която се използва в обителските светове на локалните системи. Великолепен корпус от такива серафими действа на Урантия, като укрепва и продължава делото на истината и праведността: 430,439285 Транспортиращи всяка група попечителски духове има свой транспортен корпус и служенето на тези ангелски категории се заключава в транспортирането на такива личности, които сами по себе си са неспособни да се преместват от една сфера на друга. Петата група висшестоящи серафими, установени в Селвингтон, са пресичащи. Пространството транспортни ангели, извършващи преходи от и до столицата на локалната вселена. Както и останалите видове висшестоящи серафими, някои са били създадени като такива, докато други са се издигнали на това ниво от низшите или по-малко надарени групи. 430,53929 енергомощността на серафимите е напълно достатъчна за локалната Вселена и даже за Свръхселената, но те никога не биха могли да осигурят достатъчно количество енергия за такова дълго пътешествие, както пресичането на пространството между Уверса и Хъвуна. Толкова изморителен път изисква особени възможности от първичния секунафим, дарен със способности за транспортиране. По пътя транспортиращите поемат необходимата за полета енергия и възстановяват собствената си енергия след края на пътешествието.